da se ispravim. Slava Tebe, Gospodi, blagodarim Ti, slavim Ti, se veličajem, Всемогущий Боже, Триединный Боже, един Бог во три лица, слава Тебе, слава Тебе, Иисусе Христе, Сине Божий, и благодарим Ти, че дойде на тая земя, страда за нас, но и възкръсна за нашето оправдание. И през 40 дни се явяваше на най-различни места на апостолите, на Твоите последователи и на Твоите свидетели. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти, че можем да се събираме в Твоето име на това място. Молим Те това място да бъде осветено от Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, слава Тебе! Благодарим Ти, Господи, толкова много народ има нужда от Теб, колко народ Те търси. Господи, Душе Святи, води Той е народ към покаяние. Ето като дойдеш, е писано, ще изобличи света за грях, че не вярват в Божия Син. Господи, ние се събрахме тук, защото изповядваме и Ти знаеш, че вярваме, че Ти си Божия Син, живият, възкръснал, вечно съществуващият, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Благодарим Ти, славим Ти, Те величаем и Те молим да ни дадеш благодат за служение тази вечер, за молитва, за говорене и за слушане. И най-вече за промяна, за покаяние, за истинска промяна. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и в нас, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете. Тук има едно поздравление и може би има, само е запечатано. Ще трябва да го отпечатам. Братя и сестри, ей, възкръсна наши и спас, алилуя! Пей земя, стържествувай, тържествен глас, алилуя! Пей възторжено и гръмни, алилуя! Славна вест по все страни, алилуя! Така. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Амин. Някой ни поздравява с Христос Възкресе. И така. И ние да се поздравим. Христос възкръсна!
ti kama kapana, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, хата Той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, се води на живот блажен. На гроба подранила Мария съжени, и ангел там видяла, казали дете ви. На всички разкажете най-радостната вест, от гроба той възкръсна. Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръжен, те води на живот блажен. Мария изумена, пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ и се яви. Блаженствува в душата, работи му каза, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, страната победи. Живе, живе, Господа се яви. Живе, живе, слава окръже, не води нас и облаже. Друга. 1. 3, 7. 337. 337. Някои от деве казали. 555. Колко? 555. Алилуя. Еми сърцето, алилуя, носихме, алилуя, скърби радост. Алилуя, пак Исус е с мен, винаги в сърцето ми, хуй, алилуя, сте души, правда Христова ме оби, алилуя, ме да спаси. Алилуя, как
воскрес Иисуса, Той молитв мене всякога. И найди в сердце доми, да говорим за Христовото възкресение и Неговото явяване през 40 дни на учениците. Ще прочетем няколко места. А вечерта на същия ден, първи на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена, поради страха от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: «Мир вам!» И като рече това, показа им ръцете и ребрата си. И зарадваха се учениците, като видяха Господа. И Исус пак им рече: «Мир вам! Както Отец праща мене, така и аз пращам вас». И като рече това, Дух на върху тях и им каза: «Приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени им са, на които задържите задържаните». А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дойде Исус. Затова другите ученици му каза: «Видяхме Господа», а той им каза: «Ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа пръстите в раните от гвоздиите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам». И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях. А Исус дойде, когато беше заключена вратата, застана посред тях и рече: «Мир вам!» Тогава каза на Тома: «Дай си пръста тука и виж ръцете ми и дай ръката си и сложи я в ребрата ми и не беди не вярваш, а вярваш». Тома в отговор му рече: «Господ мой и Бог мой!» Исус му казва: «Понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали». А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са записани в тази книга. А тези са записани, за да повярвате, че Исус е помазаникът Божия Син и като вярвате да имате живот вечен. След това Исус пак се яви на учениците на Тивериадското езеро и ето как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома, наречен Близнак, Натанаил от Кана Галилейска, Заведеевите синове и други двама от учениците. Симон Петър им казва: «Отивам да ловя риба». Казват му: «Ще дойдем и ние с тебе». Излязоха и се качиха на ладите и през онази нощ не уловиха нищо. И като се разсъмваше вече, Исус застана на берега, учениците обаче не познаха, че е Исус. Исус им казва: «Момчета, имате ли риба?» Отговориха му: «Нямаме». А той им рече: «Хвърлете мрежите от дясно на ладата и ще намерим». И те хвърлиха и вече не можеха да извлекат поради многото риба. Тогава онзи ученик, който обичаше Исус, казва на Петър: «Господе!» А Симон Петър, като чу, че бил Господ, препаси си върхната дреха, защото беше гол, и се хвърли в езерото. А другите ученици дойдоха в ладията, защото не бяха далеч от сушата, на около 200 лакти. И влачеха мрежата с рибата, и като излязоха на сушата, видяха там жарава и риба, и сложена на нея и хляб. Исус им каза: «Донесете от рибата,
които сега уловихте. Симон Петър се качи на ладията да излече мрежата на сушата пълна със седри риби на брой 153. И при все, че бяха толкова, мрежата не се съдра. Исус им каза: елате да закусите. И никой от ученици не смееше да го попита: ти кой си, понеже знаеха, че е Господ. Дойде Исус, взе хляба и им даде също и рибата. Тогава беше вече трети път, когато Исус се яви на учениците, след като възкъсна от мъртвите. И като закусиха, Исус каза на Симон Петър: Симоне, Йонин, любиш ли ме повече, отколкото те любят, ме любят тези? Казва му: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му казва: паси агънцата ми. Пак му казва втори път: Симоне, Йонов, любиш ли ме? Казва му: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му казва: паси овцете ми. Казва му трети път: Симоне, Йонов, обичаш ли ме? Петър се наскърби, за дето трети път му каза: обичаш ли ме? И му рече: Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси овцете ми. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където си искаше. Но когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опасва и ще те води където не искаш. А това каза, като даваше да се разбере с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. И като рече това, каза му: върви след мене. Петър, обръщайки се, видя, че иде след тях ученикът, когато обича Исус. Този, който на вечерата се обърна към него и попита: Господи, кой е той, който ще те предаде? Него като видя, Петър каза на Исус: Господи, а на този какво ще стане? Исус му каза: ако искам да остане той, докато дойда тебе, какво ти е? Ти върви след мене. И така разнесе се между братята тази дума, че този ученик няма да умре. Исус обаче не му рече, че няма да умре, но ако искам да остане той, докато дойда, тебе какво ти е? Този ученикът, с който свидетелства за тези неща, който и написа тези неща, и знаем, че неговото свидетелство е истинно. Има още и много други дела, които извърши Исус, но ако се напишеха едно по едно, струва ми се, че цял свят не би побрал написаните книги. Амин! И така, може да седнете. Днес ще поговорим за това как Исус се явява в продължение на 40 дни на учениците, то тук, то там. И даде му се да се явява. Даде му се. Господ му даде тая власт. Но преди това искам да ви прочета хората, за които ще се молиме да бъдете търпеливи, защото имаме едно второ откровение се повтори. Аз съм задължен да го кажа. И така, разделил съм ги жени и мъже, понеже откровението говори за жените. Красимира от Левски Г. Знаете, в какво тежко състояние. Здравка Петрова, сестра ми, какво прави? Добре ли? Не е добре, защото се каза само тя, ако ще обрави. Не може да говори. Здравка Тонева. Нема я Бойка, Бойка ще дойде накрая. Сестра Здравка от Лозурище, кръста, крака, дясната ръка. Надежда, болки в краката. Обадиха се сутринта по телефона. Кунка, сърцебиене, дископатия и високо кръвне. Ние се молихме миналата събота и сина ни се обади, че сега се чувства добре, че кръвното е нормално, но да се молим за пълно изцеление. Сестра Къна от Герман. Съпругата на брат Иван от Герман, ако го знаете, паднала и се натрошила глезена на крака.
да й правят операция. Сестра Тошка от Герман също е с турбо в главата с разсейки. Лекарите не поемат отговорност, ако я оперират и искат мъже и двете и дъщери. Ели, тука ли си? Нема я. Да се разпишат, че лекарите не поемат отговорност. Мъже обаче отказал да се разпише и да се молиме за Бога, всичко е възможно. Нина, астма, Линда за ицерение, Галина. Има страх от игли, нали, тя е на изследване и не дава да иземат кръв и урина, страхотен ужас от иглите, че трябва да иземат, но ние разбираме, това не е болката от иглата, а страха. Некои ги е страх от лекари, други от заболекари, други от... Но това явно пак е демон. Та Галина, Господ да я освободи от този страх. Победа, за първ път, нали, чувам такова име Победа, е пред операция. Твърди, че е вярваща, но Господ да й помогне да познае истината и да разбере, че без Исус няма спасение. Нора, норчето, е с много ниски стойности на желязото и хемоглобина и сега и вливат желязо и хемоглобин. Сашка от Плевен благодари за молитвите за сина и нещата са се уталожили, но тя има проблеми с сърцето. Малката Бойка, бъбречни проблеми. Симеонка е в много лошо състояние на щитовидната жлеза, има утичане на щитовидната жлеза, да се молиме за майка и която е тук и за дъщеря и да се разрешат проблемите и да си намери другар. Вярваш другар в живота. Сестра Неджибе, дясната ръка, болки и краката, болки в краката. Лиляна, Лили, болки в краката. Мария от Слатина, инсулт. Фиданка от Пещера, болки в краката, колит и гастрит. Богдана, щитовидната жлеза и голям лимфом. Милка, остеопороза от Баптистката църква, Лиляна също остеопороза, Мария демонично натоварена, Любомила депресия, Росица болки в краката, Йонка болки в краката, Марина демонични нападения, вчера ми се обади, че е много големи атаки, тя иска да прави там панахида за някаква личност и са започнали такива атаки, тя нито познава тая личност, нито я знае. И не знаеме защо се занимаваме с работи, които не познавате един човек, ни го знаете какъв е, ни го знаете кой е и отидете да му правите панахида и после, оле-ле, какво става. Мария, болки в краката. Антония, болки в краката. Знаете, много пъти сестрата я предлага. Антуанета е тя. Антуанета, не Антония. Антония е друга. Тя също има болки в краката, но е парализирана. Антуанета не може да ходи. Кристина, депресия. Емануела, страх от затворено помещение. Цветелина, страх. Другата Цветелина има болки в ръцете и синозит, може би, в челото. Христина, сестра Христина, артрит и псориазис. Елеонора, болни очи и немощ. Виолета от Слатина, немощ. Виолета, Париж, алкохолна зависимост. Антония парализирана в Кюстендил. Гинка, болки в ръцете. Цикламена анемия. Соня, рак на гениталите.
Петя – анорексия. Юлиана – депресия. Ели – депресия и болки в зъбите. Татьяна – болки в кръста и в левия крак. Евгения – как е Евгения? По-добре. По-добре. Сестра Евгения. Още една Евгения, 22 годишна, от анорексия, не може да яде. Калинка и на Мария са две приятелки, много лоша кръвна картина. Диляна, болна от шизофрения. Невена, изцелени и благословение в Монреал. И Хабина, също за изцеление и се намира в Лондон. Това са сестрите, за които се молиме. Ще се молиме 51. И мъжете. Виктор, който в момента сигурно пътува за Германия, отива там да работи, и за неговите деца Марко, Мишо и Валери. Не, Валери. И това са неговите деца Виктор, Марко, Мишо. И има още един Валери, който идва тук заедно с съпругата си. Сега не знам ако знаете, помолиха ме от Чехия за едно семейство. Тук живеят на, как се казва там, семейни начала. И им се е родило и дете. Искат това дете да го кръстат. Свещениците отказват да го кръстат, защото те не са венчани. Те искат да се венчаят, но не искат да подписват в съвета. А защо не искат да подписват? Заради материални работи. Нали? Да не би това дете да вземе от онова, нали? Те са деца, бе, и те са... И какво да правим сега? Да се молиме Господ да направи, да ги вразуми, да им говори, да отидат да се венчаят. Така живеят в грях и падат проклетия върху децата им. Да се молиме за тия душички, ако пък има некой свещеник или пастир, иска да ги венчае, без да се разписали, нека убедете се, да, ако рискува, защото едно време не са се разписвали в съвета, разписвали са в черквата. Да се молим за Румен, дома и чадата му и църквите в Кипър, за Никола, дома и чадата му в Чехия, за Кръстьо, дома и дечицата му в Германия, за Марин, има болки в краката, кожно заболяване и на костите, няколко месеци горки е много зле. За Атанас да го освободи от алкохола и Димитър от натрапчи мисли. Николай, Диана, Иванита, Христо и Ирина в Сингапур. Яни, Александра, Райна, Лучано в Канада. За Михаил, Тодор, Румяна, Петко, Краси в ЮАР. Йордан от Пещера, възстановяване след инсулт. Йордан, другия Йордан, който беше тук миналата събота, също възстановяване от инсулт. Панталей, болки в десния крак ли беше? Няма го Панталей. Има болки в кръста и крака. Георги, изцеление на белия дроб, има кръв в урината на Елия, на Елия баща. Николай, цигари и алкохол. Радослав, алкохол. Мариос, дом, чадата, майка му. Как е брат Христо, майка, този Сашо, майката на... Ами, лежи неподвижна. Неподвижна. И църквата в Горна Оряховица. Йосиф, от Израел, инсулт много. Дъщеря му иска да се помолиме на една шапка, на един потник, да се помажат, да ги пратиме по почтата. Търси жената начин да се помогне.
Атанас от Ямбол, шизофрения, Петър, нашия Пепи, мултиплена склероза, Кристиян, 7 годишно детенце от аутизъм, Теодор, 3 годишно момче, също аутизъм, Адриан, предстои му операция при присаждане на костен мозък в Брюксел, Димчо има болки в крака, след молитвата, онзи ден ли вчера ли кога беше, по-добре. Недялко, дом и братята му в Италия, Пламен, алкохол и цигари, той идва тук, сърди се, отива си и дойде, поседи малко. Ами, какво да правим? Веднага трябва да им се обърне на тех внимание, иначе се сърдат. Виктор и Церение на Черния дроб и другия Виктор, дом и чадата и църквата във Видин. Господ да благослови тия хора. Ето, слагам ги тук, Господ ги знае. После ще се молиме за тях. Но виждате какво става с народа. Болен народ. Някой пастир беше казал, на Булина ливада са болни, защото се молят за болни. Вие вярвате ли го това? Те хора са болни, те не са тук от боли на ливада, но те се обаждат, те са наши брати и сестри. Те са наши брати и сестри. И така Исус в продължение на 40 дни се явяваше на различни места. Брата и сестри, нека се помолим за моята майка Виолета от Кюстендил. Бог да покаже милост към нея и да я и цари. Съвършено, защото от доста време не се чувства добре и днес ми се обади, че няма сила Господ да няма сила Господ да и цари. Амин. Да се молим и за съпруга ми, Бог да го докосне сърцето му и да се покае. Амин. Молиме си за съпрузи, за съпруги, за ще прочетем още на няколко места. Така, в Матея 21:9, Матея 28:16-20 се говори за явяването на Господ Исус Христос на учениците. В Марко 16:12-16:14, в Лука 24 глава от 13 до 32 стих. В Евангелието от Йоанна в 20 глава от 15 до 17, от 19 до 23, от 26 до 29 се говори за явяването на Господ Исус Христос и също 21 глава, 1 стих, от 4 до 6 стих и от 9 до 11. Ние ще прочетеме и някои неща, където Господ се явява в деяния на апостолите в 1 Петрово и 1 Коринтияното 15 глава, за да знаем, че след възкресението си Исус се явяваше по различни поводи на различни места на апостолите, на предизбраните, както казва той, негови свидетели, и всички те са свидетели за неговото възкресение, че той е жив и даде му се да се явява. И тук може да се появат и недоразумения за това как дякон Стефан е видял Бога или е видял силата и Исус стоящ отдясно на силата Божия. Видял е, нали? Но това виждане не е такова виждане, което ние искаме да видиме Бога, защото Бог е дух и истина. И истината, духа не може да го видиме с нашите телесни очи, а пък истината не иска да я виждаме, а иска да й вярваме. Иска да й вярваме. А Бог е дух и истина. И истинските поклонници му се поклонят с дух
и истина. Веднъж апостол Филип каза: покажи ни отца и доволно, доволно е. Какво му отговори Исус? Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ме видял? Който е видял мене, видял е отца. Видял е отца. Тоест, който е видял Исус и е познал Исус и знае какъв е характера на Исус, той е видял и характера на Бога. Защото Исус и Отец едно са. Но ние сме, така е представен Исус в нашите очи, че Той е само безкрайна милост. Само безкрайна милост. Но Исус на много места говори, че Той не може да върши нещо, освен това, което върши Отец. И това, което говори Отец. И същия Той милостив Исус казва, че ония, които не повярват, ще бъдат осъдени. Ама нали Той е милостив? Ама милостив е, ама който не вярва, какво ще случи? Ще отиде там, където огъня му не огасва и червея му не умира. Исус предупреждава за това. А ние сме такива, толкова милостиви и по-милостиви от Бога, че обещаваме на хората. Ами не се притеснявай, Бог е милостив. Бог е милостив, ама греха никак не е милостив. И затова, който е видял Исус, видял е и Бога. Обаче, много хора са го видяли, но не са го познали. Деяния 1 глава, от 3 стих. На които представи себе си жив след страданието си с много верни доказателства, като и се явяваше през 40 дни и им говореше за Божието царство, и като се събираше с тях, заръча им да не напускат Йерусалим, но да чакат обещанието от Отца, за което каза Той: чухте от мене, защото Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Светия Дух не след много дни. И тъй, веднъж когато се събираха, те го попитаха, казвайки: Господи, сега ли ще възвърнеш на Израиля царството? И той им рече: не е за вас да знаете годините или времената, които Отец е положил в собствената си власт, но ще приемете сила, когато дойде върху вас Светия Дух, и ще бъдете свидетели за мене, както в Йерусалим, тъй в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Ето още в първата глава в Деяния виждаме, че Господ се открива на апостолите и е записано по-късно в 7 глава. Четеме, знаете, че фарисеите изправиха дякон Стефан на съд. И той като ги изобличи, този праведник, за когото вие сега станахте предатели и убийци, вие, които приехте закона чрез ангелко служение, а не го опазихте, като слушаха това, сърцата им се късаха от яд, и те скърцаха със зъби срещу него. А Стефан, бидейки пълен със Святия Дух, погледна към небето и видя Божията слава и Исус, стоящ от дясно на Бога. И каза: ето виждам небесата отворени и човешкия син, стоящ от дясно на Бога. Но те като изкрещяха със силен глас, запушиха си ушите, единодушно се спуснаха върху него и знаете какво стана, убиха го с камъни. Защо? Не искат да слушат истината. Глухи за истината. Готови са да убият човека, защото им говори истината. Не можем и да ги задраскаме тия стихове. Че Исус не се е явявал на никого и че не се е явил и че и сега мадруват по телевизията, говорят разни глупости там
и некаква сестра каза, не знам тук от вас, че в училище учителката казала, да, днеска е Великден, нали, вие знаете, това е празника на Исус, който се е оженил за Дева Мария и имал деца и така нататък. И къде ще се намерят тия учители? Какви сте учители? Лъже учители! Апостол Петър пише във второто послание, втората глава. Имало е лъже пророци, между вас ще има много лъже учители. Ето ги всички учители, които говорят, че Исус е женен за Дея Мария, има деца и че не е възкръснал, са лъже учители. Па, и, за Мария Магдалена, извинявам се, че се оженил за Мария Магдалена, са лъже учители. И какво ли не друго измислят, за да лъжат децата, но в крайна сметка Исус се е явявал на учениците и ще продължава да се явява, когато си иска. И на когото си иска. Савел отиваше към Дамаск. И на отиване, като приближаваше Дамаск, внезапно блесна около него светлина от небето. И като падна на земята, чу глас, който му каза: Савле, Савле, защо ме гониш? А той рече: Кой си ти, Господине? А Господ каза: Аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани, влез в града и ще ти кажа какво трябва да правиш. И мъжете, които го придружаваха, стояха като вцепенени. А в Дамас имаше един ученик на име Анани и Господ му каза в видение: Анание, а той каза: Ето ме, Господи. И Господ му рече: Стани, иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на Юда за един тарсянин на име Савел, защото той се моли и е видял един човек на име Анания да влиза и да полага ръце на него, за да прогледне. Но Анания отговори: Господи, чул съм, че мнозина за този човек колко зли ни е сторил на твоите свети в Йерусалим. И тук има власт от главните свещеници да върже всички, които призовават Твоето име. А Господ му рече: Иди, защото Той ми е съд, избран да разгласява Моето име пред народа и царе и пред израелтяни, защото аз ще му покажа колко много Той трябва да пострада за мене. Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички угнетявани от дявола. Защото Бог беше с него и ние сме свидетели на всичко, което извърши той и в юдейската земя и в Йерусалим. Когато и убиха, като го повесиха на дърво, него Бог възкреси в третия ден и даде му да се яви не на всички люди, а на нас пред избраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него след като възкръсна от мъртвите. И заръчани да проповядваме на людите и да заявяваме, че този е определен от Бога съдия на живите и мъртвите. За него свидетелстват всички пророци, че всеки, който повярва в него, ще получи чрез неговото име опрощение на греховете си. В дома на Корнили.
И когато изпълниха всичко, което бе писано за него, снеха го от дървото и положиха го в гроб. Но Бог го възкреси от мъртвите. И той продължение на много дни се явяваше на тези, които бяха възлезни с него от Галилея в Йерусалим, които сега са свидетели за него пред людите. И ние ви донесохме благата вест за обещанието, дадено на бащите ни, че Бог го изпълни на техните чада, като възкреси Исуса, както е писано и във втория псалом: Ти си мой син, аз днес те родих. Един стих. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте и, което, и в което стоите, чрез което се и спасявате, ако го държите според както съм ви го благовестил, освен ако на празно сте повярвали. Защото първо ви предадох онова, което и приех, че Христос умря за греховете ни според Писанието, че бе погребан, че беше възкресен на третия ден според Писанието, и се яви на Кипа, после на 12-те, че след това се яви на повече от 500 брати изведнъж, от които повечето и до днес са живи, а някои починиха, че после се яви на Яков, след това на всички апостоли, и че най-после от всички яви се и на мене, като на един роден след срока, защо така се го превели тук, защото аз съм най-нищожният от апостолите и не съм достоен и апостол да се нарека, понеже гоних Божията църква. И така Исус се явяваше през 40 дни на апостолите, ето на 500 братя, на Яков, на апостолите, и ние трябва да вярваме това, че е било така, защото ако не го вярваме, ще бъдем само едни книжници, които философстваме, умуваме, но ако не вярваме във възкресението на мъртвите, казва апостол Павел, празна е нашата вяра, празна е и празна е нашата проповед, празна е и вашата вярва. И вяра. Така изпитайте себе си, всеки за себе си. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Вярваш ли го или само казваш Христос възкресе? А що му го казваш пък, надяваме се, че го вярваш. Но пък да не се и срамуваме, защото ми се обадиха някои брати и сестри и казаха: Абе, аз не употребявам Христос възкресе и може би са прави, че се страхувам тия нечестиви човеци да не почнат да го хулят. Така че трябва да кой както е убеден. Ама ако хулят, искам това да ви кажа. Не се плашете, ако нечестивите човеци почнат да хулят. Защото пише апостол Павел: От ваша страна той се прославя.
А от техна се хули. А от ваша се прославя. И затова няма смисъл да се притесняваме, да се срамуваме или страхуваме да кажем Христос възкресе. И така ние вярваме, че Исус е възкръснал и вярваме, че ще дойде втори път. Това ще говорим пак по-натам. И че на 40-тия ден, както стояха на хълма и го гледаха и говореха с него, той започна да се издига нагоре. И двама мъже, облечени в бели дрехи, им казаха: мъже, израелтяни, той Исус, когато видяхте да възлиза нагоре, така ще го видите да се върне обратно и той ще дойде и ние чакаме неговото второ възкресение. По тия въпроси сме говорили, че това не е наша работа. Вие чухте какво казва Исус на апостолите, не на нас, а на апостолите. Не е дадено вам да се занимавате с времена и като чуете, че някой ви казва: през август ще дойде Исус, ще стане това, не го вярвайте. Нали, чухте, 99-та година, 2001-та, 2010-та, 2012-та, все пророци. А какви са тия пророци? Лъже пророци. Това са лъже пророци. И ги рекламират, и ги тиражират, и лъжат народа. Сега имам един болезнен въпрос. Нали, вярваме, че Исус е възкръснал и се е явявал на апостолите като жив и се е явявал и е продължавал да се явява през вековете. Нали, има откровение там за свети Франциск. Сега питат, казвам това, това е пример, нали, не искам да осъждам никого, но едно момиче попитало свещеника там в един град, може ли да раздадем на хората живот след смъртта ли, какво беше, от Дечко Свиленов има една брошурка. И той я погледна и каза: да, може. И така раздали. Но той не бил я прочел. И като я прочел, извикал и казал: ма какво си донел тук? Какво е това? Каква е тази книга? Какъв е това Дечко, професор Дечко Свиленов? Ми той казва, вика, че може и някой католик да се спаси. И тя казала: е, не може ли? Ма как се спаси католик, бе? Разбирате ли на какво дереже сме в България? Ние определяме кой да се спаси. Не може! И някой ме попита, мисля, Димчо ми пита за може ли един праведен човек, не, не е Димчо, друг ме пита, праведен човек, който не е чул за Исус и да спаси. Не може. Защо? Еми защото Господ казва, че няма праведен ни един. Бог казва, че няма. Па вие казвате: ама той е много добър. Ама той е добър. Ама Бог казва, че не е добър. Той е много добър за сина си, за децата, за, нали, много добър, кротък, смирен. А Господ казва, няма праведен ни един. И който каже, че е праведен, мами себе си. Първо мами себе си. Второ прави Бога лъжец. И ето му греха. Ето, той като каже, аз съм праведен, прави Бога лъжец и греха му е готов. И затова Исус казва, който повярва. И затова ние говориме, повярвайте. Вярвайте, защото без вяра няма да може да спаси нито една плът. Не може да се спаси. Каквото и да правите, каквито и усилия да правите. Вярвайте, че е възкръснал, вярвайте, че се е възнесъл, вярвайте, че ще дойде втори път. Че ще дойде втори път и ще съди живи и мъртви. Преди около един месец ви казах едно откровение и много хора са смутени и обаждат ми се от провинцията. Ама какво е това, как е така, ами каквото чух и видях, това ви казвам. Тая нощ обаче това откровение се повтори, само че по друг начин. Сънувах сън, че малката Нора е направила една трапеза и е наслагала на една трапеза много ястия. Между тях има млеко, пресно млеко в отделни паници, а ние знаем от Словото Божие какво представлява пресното млеко.
Словото Божие. Нали тя, Цветанка и още две-три сестри четат Библия, тя прочете, нали? За три месеца прочете Библия. Може ли? Може. Може. Четат Библията и те фактически изпълняват за ръката на апостол Петър. Копнете за духовното мляко да пораснете. Така може да пораснете. Чрез духовното мляко. Като редовно се чете Божието слово. Не там да я турите некъде да пане прах в Библията и да кажем, аз съм я прочел. Нищо, че си я прочел. Продължай да четеш. И аз влизам и носа един хляб, обаче този хляб е няколко метра дълъг. И го носа на рамото този хляб, както са тия доброжа, но дълъг. И го слагам там на масата. И след това излизам и отивам в някаква църква, която се намира некъде в планината, като че ли на Княжево некъде, там некъде. Някаква църква евангелска, но хората са облечени в черни дрехи. Всички са в черни дрехи. Само проповедника е в по-светъл такъв костюм, по-светъл костюм. Хората са разделени. Тези, които са от лявата страна и на средата, повечето от тях са с покривала и го гледат и го слушат. Но отдясно има една голяма група, около, да не кажа, 20, 30, 50 души, които са се обърнали с гръб към амвона. С гръб. Стоят с гръб. Така. Никого не познах, само една сестра, Теодора, от Земен, на брат Павел, сестра му. Тя беше в тая група, които са с гръб към амвона. Обърна се и каза, погледна ме и каза, няма да го слушаме. И пак се обърна и почака да си говори. Тогава аз отидах при проповедника и извиках, слушайте и разбирайте, преди около един месец имах откровение от Господ, че иде мор върху жените в България, които не са се покаяли. Иде мор. И сега ви повтарям. И се обърнах към тия, които са с забратки и казвам, покривалата ви говорят, че вие приемате мъжовата си власт. И понеже се смирявате, ще се спасите, но при условие. Ако вие покривате главите си и в същото време изневерявате на мъжете си, покривалата няма да ви помогне. В това време църквата стана една бъркотия. Почнаха да скачат мъже, жени, да викат, няма какво да ни плашиш, ти ли ще ни кажеш? Но ви казвам, всички бяха облечени в черно и самата атмосфера беше тъмнина. Какво значи тъмнината и черното? Първо неверие и второ омраза. Омраза. Огледайте сърцата си, дали има в сърцата ви омраза. Омраза против сектанти, омраза против католици, омраза против пересяти. Омраза. Какво е това? Как ще влеземе в небето? Омраза против православни. Омраза против... Имаме ли омраза? Тъмнина. Тъмнина. Защо? Защо така казва Словото Божие? Който мрази брат си се намира в тъмнина и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите. Който мрази брат си е в тъмнина. И второто нещо е неверието. Неверието е мрак. Неверието е тъмнина. И затова ви говоря, ако не вярваме, каквото и да правиме, на каквито и да се представяме,
Нема да може да изложаме Господ. И вие чухте списъка на тия жени, които са ме помолили да се молиме 53 жени. Какво е това? Защо се дават тия две откровения? Защото е писано в книгата Йов. Бог говори веднъж, когато човеците дремат върху леглата си, идваш, за да ги извади от нещо, някакво бедствие, за да ги отклони от поражение с меч, за да ги отклони от гроба, но човеците не слушат. Не слушат. Не искат да слушат. Не искат да чуят. Обажда ми се един брат от Ирландия, Давид, и казва: брат Петре, сънувах, че съм в армията на Саул. И чувам глас. Защо Бог отхвърли Саул? И той ме пита мене. И викам: не знаеш ли защо? Защо го отхвърли? Непослушание. Непослушание. Защото непослушанието е като магиосничество. Като чародейство. Да не слушаш Бога. Бог му казва: не взимай нищо от това заклето, ама по-хубавите волове и по-хубавите овце, нали, да ги пренесем на Господ. Господ няма нужда ни от овце, ни от... И много мъже и жени си мисля: ами сега ще дам за Божието дело, ще си дам десятъка, друго ще направя нещо. Господ няма нужда ни от десятъци, ни от волове, ни от овци. Нема нужда. Господ има нужда от хора, които да го слушат. Да го послушат. И затова ми се дава втори път да се опомнят тия човеци. Сега, дали е верно сега тая Теодора, норчето я видела с запалена цигара там в една. Мисля, че и ти беше я видела. Не, Нора я видела. Аз си казах. А ти ми каза. В някаква подлез, папка си цигарата и си ходи на църква и си е с забрадена. И сега ходи там и или други се напиват, други вършат други неща и си ходи на църква. Ама къде сме? Дали сме се променили? Променихме ли се? Покаяхме ли се? Ние сме се покаяли. Ама променихме ли се, като се покаяли? Променения човек какво прави? Сега някой ми даде тук, много е хубав то от някакъв. Жоро, ти ли го даде за смирението и за гордостта? Нервите идват от себелюбието, от азът. Светиите не се нервират. Така пише човек. Светиите не се нервират. Каквото и да стане, те са спокойни и не се нервират. Християните гърмиме и се нервираме. Защо? Защото ни пречи гордостта. Аз съм, еди кой си, аз съм новороден, аз съм кръстен, аз говоря езици, аз имам видение, аз това, аз. Азът, и като се настъпи азът, почваме да скачаме и да не годуваме. След като стана тая бъркотия в църквата, дойде при мен един човек, така облечен в по-светъл костюм и с подигравка ми каза: такова откровение имаше и на 9 септември 1944 година, но не проститутките, а мъжете беха избити. Айде да не казвам думата, която каза той. К. А мъжете беха избити на 9 септември. Подигравка. Все едно иска да каже: ти говориш тия неща, ама няма да стане тая работа, а ще бъдат изтребени мъжете, а не жените. Аз го казвам, това чух, това казвам. Жените. Повтара се втори път. Които не са се покаяли. Които не са се опомнили. И други, които пък са ги вършили тия дела, но пък ги мъчи дух на вина. А този дух на вина говори също за гордост. Този дух на вина говори за гордост. Как можах аз да го направя? Как можах това да направя? Как можах това да направя? Напоследък тук идваха разни сестри, е там искам да поговоря, искам да поговоря, искам да поговоря, и всичките искат да поговорят с мене и искат от мене аз да им кажа да се разведат.
Ма нема да ви го кажа, не ме занимавайте и не ми губете времето. Няма да стане. Ама той е пияница. Я се питам едната. А ти изневерих му? Еми изневерих му, ама сега какво да правим? И какво да правим? Еми покай се. Искай му прошка, помирете се. Помирете. Най-лесно е дай да се разведеме. Дай да се разведеме. И като се разведете, знаете ли къде ще отидете? Ще горите в ада. Това ще направите като се разведете. Защото ще се развихрите и ако отидете в манастир, добре, разведете се и идете в манастира. Идете там в манастира и се откажете от този свят. Не искам да ви плаша и затова пастирите казва, не го канете тоя Петър, той само плаши хората. Не искам да ви плаша, но искам да се замислиме, защото така, както си караме, може да се събудиме където не трябва. Да се свестиме и да се опомним. Да спрем да съдиме другите, но и да спрем и да ги оправдавам. Защото две неща мрази Господ. Запомнете го това. Две неща мрази Господ. Човек, който осъжда другите. И човек, който оправдава другите. И когато той каже, че той е невинен, па Бог казва, че е грешник, какъв грешник е? Той е много добър. Ма Бог казва, че е грешник. Че всички са грешника, че няма праведен ни един. И за праведните говори, Йоб, Данаил и Ной, трима. В Стария Завет трима са тия, които ако Бог каже да мине мор над страната, трима могат да се спасат. Йоб, Данаил и Ной. Това е с техната права. Но там пак, повтаря отдолу, пише. Но те не могат да помогнат. Запомнете го това. Нито на синовете си, нито на дъщерите си. А ние разчитаме на Петър Велеп, на Димитър Коричев. Ми викахме, ходихме, ето сега, нека ме чуе Хилда. Ами извиках брат Илия Миланов, той да даде България, обаче нема подобрение, ама не, защото разчиташ на Илия Миланов. И сега ми се обажда всеки ден, взимай самолета и идвай в Израел. Бе, жена не ме занимава, нема да дойда, ще се молиме за брат ти. Какво като дойда, аз съм човек, какво ще направя? Викайте към Исус, Исус е, влез в моя дом, влез в дома ми, влез при майка ми, влез при сестра ми, при брат ми, влез при брат ми, Исусе, ела Исусе, викай към Исус. Викайте към Исус, а Господ може да каже, взимай самолета и заминавай. Но аз имах един сън, казал го тук, че на юг некъде, неква стълби, до некъде в океана и нема път на там. Нема да отида. Ще се моля, ако Господ каже, иди, тогава ще отида. Не разчитайте на човеците. Ние ще се молиме, слава на Бога, Господ отговаря. Радвам се за нея, че тя нали, поиска да си купи една шапка и един потник за брати, да се помолиме, да го помажеме този потник, да го пратиме там. Ако го приеме с вяра, Господ ще подейства. Същото се отнася нали, за Елия, за баща и сега да... Елате да го помажем. Ние ще го помажеме, ама вярва ли? Вярва ли? Защото родните те правят, особено имаме една мила сестричка Марина, насила ги води, давай сега отпусти, дай тога три дена да те накараме да се причисти. Той не вярва, той и ми вика, защо умре, ем се причисти и пак умре. Ма не става насила, не може насила. Човека трябва сам. Бог не иска насила вкарвани в църквата човеци. Не ги иска такива човеци. Защо? Защото по този начин унижавате Бога. Кой е той? Значи Бог е един недостоен такъв, който ние ще му закараме да му нали, като тия политиците. Ще ги хванеме, че им обещаваме велики работи, нали, ще спечелите пари, това ще стане, всичко ще се уреди, само ела тук да повярваш, спусти два дена да се причастиш и готово. Не е така. Трябва да се приеме от сърце и от душа. Да се приеме това Слово Божие. И се прегледайте всеки за себе си и за мене си говоря, за всеки един от нас.
Услажда ли ни се Божието Слово или го отбутваме на страни и викаме, е, сега е много работа, е, утре пак имаш работа, други пак имаш работа. И за Божието Слово нема време. Немам време, а времето ще се изтече и тогава ще видиме за какво сме го употребили това време 24 часа в денонощието, да нямаме един час за молитва и един час. Снощи ми се обажда един младеж, един ученик и го питам, нали, много знае, чел е много, пита за тоя, за оне, за разни свети и католици и православни. Викам, молиш ли се, моля се. Молиш ли се един час? О, как един час, бе, това е много време, как един час на молитва? Мари, викам, сега почина се молиш по един час. И Бог ще отговаря на въпроса. Да. Моля се на Исуса, ма той вика, не ми отговаря, не ми помага. Ми... Не знам какво се молиш, дали се молиш да изкараш шестица без да си учил. Нема да ти помогне. Нема да ти помогне. Защото ще станеш такъв лош лекар. Една сестра имаше от Света София. Какво съм съгрешила? Нищо не съм съгрешила. Какво да се кажа, какво да се изповядам? И Бог допусна и я извикаха в милицията и дали един лист и там следователа казал, пиши. И тя казала, ама какво да пиша? Ти си знаеш. Пиши. И тя пише. Работя в четвърта болни такава психиатрична клиника като медицинска сестра, нали, живея еди къде си, родена семей, пише си биографията. Той прочел и казал, а не, не, биографията ние да знаме. Пиши какво си газила лука и какво си изгрешила. И тя мислила и написала. Ами много често не стерилизираме инструментите, без да ги използваме един път и ни мързи да ги измием и направо ги използваме с други. За други болни. И той следовател казал, бе, как не ви е срам, бе, какви лекари, бе, как че лекувате хората, вие ще ги заразите, бе. Ама аз вика, си направих майтап с теб, пиши, нали, а ти това го изтърси и после ми го разказа и ми вика, е, верно, че съм била съгрешила. Ама, сестро, ама само това ли е, бе? Ама, малко ли е това? Малко ли? И с нощи, поне сетих се, защото с нощи ми се обажда Нора, тя ходи там на някакви вливания ли за тия на изследвания. И нещо е правили там нещо изследване и лекарката казала, дай ми еди кой си инструмент. Еми няма го този инструмент. Я виж в другите употребените. А, тук е правил. Е, дай го. И тя скочила и казала, как са с употребените? Лекарката казала, какво излиза сега, че пациентите повече разбират от лекарите? И тая казала, нема да ми взимаш никакви такова, нема да ми взимаш никакви изследвания с това употребено, де да го знам къде си го употребял. И тя отиде, вика, донесах едно, разопакован, опаковах го. И ако беше си затраяла, и ето вижте, и после тая лекарка вие, че какво съм грешила, какъв грех съм сторила? Ама само това ли е? Ама само това ли е? Веднъж брат Цецо дойде и вика, иди кажи на Петър Велев, сънувах Исус да не псува. И аз му казвам, готов съм да се закълна, аз не съм псувал. Такива гнили думи от устата ми не излизат. Втори път идва. Абе, не знам, пак ме праща Господ. Иди кажи на Петър Велев да не псува. Абе, Цецо, казах ти бе, готов съм да се закълна, това не е верно. И аз се мисля, че съм прав. И че това не е от Бога. Това откровение не е от Бога. И сънувам сън. Влизам в една църква и отивам до амбона, празна църквата и чувам, говори Господ от амбона и казва, я ела напред тук. И аз застанах коленичик. Готов си да се закълнеш, че не си псувал, нали? А, сега слушай. И аз слушам
едно събитие, което беше се случило там, правим един електрокар ли беше за Лондон, за Англия. Никелирахме го, нагласихме го и казах на един от работниците, качи се и го закарай там на рампата, там има вагон, качи го на вагона, аз ще да взема трупчета и перони, да го оковеме, да го приготвиме. И след малко идват колегите, викат, ела да виж белята какво направи. С електрокара право в стаята на бълджиите при боите. Ударил го и го направил е така. И аз отидам при него и той вика, еми какво да правя, сгреших, ако искате обесете ми. Абе, нема да те бесим, но ми омръзнаха твоите мърляви работи, бе, човек. И като казах, че са ми омръзнали неговите мърляви работи, колегите почнаха да го псуват на майка. И Господ ми проговори и каза, ти напсува Георги с устата на колегите си. Чувате ли къде сме? Къде сме? Не сме сгрешили. Кой? Ние ли? О, ние сме праведни. Какво сме праведни? Давали сме поводи другите да грешат. Съблазнявали сме други човеци да падат в грех. Ама Бог е милостив, така е, милостив е. И е добър и е милостив. И е милостив, но иска да се опомним и да се свестим. Сега Светлана ме пита от Пловдив. Ама брат Петър, аз чух, че ти каза там, че Бог е определил мор по жените. Каква е най-големия грех на жените? Викам, най-мия голем греха, че много приказват. В многото говорене греха е неизбежен. Запомнете го това. В многото прикази греха е неизбежен. И като съм с някой брат и си, айде кажи нещо ли. Ами и какво да кажа, да сгреша. Нещо да кажа и да сгреша. Нека да се стреснем, да се събудиме, защото това не значи, че е определено изтреба на всички жени в България или по църквите, но е предупреждение. И ако не се вземат мерки и уния, които не обърнат внимание, да не се чудат. Да не се чудат. Вие чухте тук 53 сестри са болни и то сериозно болни. И имат нужда не само от молитва, но от искрено покаяние. От искрено покаяние. Сега една сестричка ми изповядала се там при свещеника и аз се питам за един грак. Пикам това, върши ли? Да. Каза ли на свещеника? Не. Е, то не всичко се казва на свещеника. Еми то нищо като не... Ма викам, ти с това отиваш в ада. Смъртни грехове. Сега Димчо ли ми разказа за... Как се казваш той католик? Бозо. Питат го там миряните, той е свещеник. Може ли да отидаме да помагате, защото помагаме на болните от холера? И той им отговаря. Може само ония, които не са извършили смъртен грех. Ония, които са извършили смъртен грех, ще отидат при холерата. И тя ще ги удари. И има такива, сега, само един католик моли да се спаси. В Веритас има едно списание. В Италия младежи в Италия отиват да работят в Африка на някакви острови на прокажените. Да обслужват прокажените. И аз го казвам на тия, дето ги осъждат, като лица, викаме сега, ти би ли отишъл там, на тия острови на прокажени, да помагаш на прокажените? А те ми отговарят. Хе, и тялото си не изгаряне да дадеш, ако любов немаш, нищо не си. И кой искате да кажеш? Тия, дето отиват там да помагат на прокажените, нямат любов. Те отиват от омраза да помагат на прокажени. Така ли излиза? Не. Така ли излиза? Затова, нека да не ги съдиме ни католици, ни православни. И аз вярвам и изповядвам от Амона. Изповядвам го да чуе и той свещеник от Пещера. Не тога, о, значи някой католик може да спаси. Аз вярвам и знам. Димитър Мишев, сестра Костадин Капанова, Георги Тодоров, един от католическа, друг от методистка, не от католическа, от конгрешанска,
методистка, 50-на църква, знам, че съм в небето. Знам за Йоан Павел, където говорят и Дечко Свиленов да извинява, той разпространява на тая блудница там от къде беше, от Еквадор, че тя видела Йоан Павел II в ада. Аз го видях да ходи с бели дрехи и ми казва, благодаря ти, че се помоли за мен. Когато питаха владиците, журналистите, бихте ли се помоли, защото той умира, Йоан Павел II? А, канона не позволява. Канона, ама Исус Христос казва да се молите и за враговете си, ама канона не позволява. И тогава аз се помолих, Господи, аз пък не признавам този канон и те моля, смили се за този човек, облегчи му страданието. Помолих се за него и го сънувах, че той ходи в бели дрехи, благодаря ти за молитвата. Католик, какво като е католик? Какво като е католик? Ето, аз ви казвам, в моя дом живеха католици, мексиканци. Всяка вечер Мириам отиваше при Андрес и му каза, Андресово, Андресово значи Андрещо, все едно, при нас Андрещо, нали, умалите. Каквото ти са грешиките, наскърбих днеска и те ядосах, моля ти да ми простиш. Прощавам ти, Мириам, моля ти и ти да ми простиш. Сядат, четат една глава от Библията, молят се и отиват и лягат. Католици, мексиканци, живяха 2 години, примерно. Има. И ние ги съдиме, бе, те са в ада, бе, всички католици са в ада. Затова не бързайте, не дейте да съдите. Католици ли са, православни ли са, евангелисти ли са, какви ще са, особено пък с тая дума секти, тя се разпространява по медиите, че всички евангелски християни са секти. Те са сектанти. Нали? Те са сектанти. Истината е, че всички християни са сектанти, без изключение. Защото секта значи част, частичка. Всяка църква е част от тялото Христово. От тялото Христово. И католическата, макар че е най-големата, 1,2 милиарда, и православната, макар да е голяма, и евангелските, макар да са отделни, в пълнота и в истина, те са частици от църквата. А църквата са всички верни християни, от всички деноминации и извън деноминации. И така Исус е над всяка нация и над всяка деноминация. Това е истината. А тия политически номера, това, което пише това момиче от Еквадор, Рейган и Йоан Павел II унищожили Съветския съюз. И затова и двамата били в пада. Вие вярвате ли го, че Йоан Павел II унищожи Съветския съюз? Обаче това се разнася по църквите. Носи се и тук бехте ги донели. Не знам, някой беше ги донели, аз им казах там. Сега Страваня да извинява, че казвам там, ама като казвам там, не ги носете тук да ги горите такива книги, защото запушвате комините. Дома си ги горете. И не приемайте такива обвинения против тоя, против оня, против българския патриарх, против еди кой си. Има кой да ги съди против тоя пастир и оня пастир. Но чухте миналия път какво каза това тоя брат от Молдова. Какво каза той? Какъв е бил? Полицай. Аз вика, бех полицай и учех в семинарията и учех как да обвинявам църква. И когато, искам да запомните това, и когато казах, не мога да служа на полицията и на разузнаването там в църквата, отказвам се. Те му отговорили, на убиец ще простим, но на теб никога. Чухте ли какво съм отговорил от държавния съюз? Човек, който е бил служител на държавния съюз. На убиец ще простим, но на теб никога. И знаете, той каза, тормоз за него, на жена му, на семейство, тормоз, но ето жив и здрав съм, слава на Бога. Това иска Господ на тия, които са били полицаи,
да си кажат свещеници, пастири или други, там да бех такъв, какво да правим. Ето, човека додел, това им го каза. Такъв бех, полицай бех. Сложех на държавна сигурност. Но искам друго да ви кажа, че защо ги казвам тия работа? Не да хваля себе си или некого да хваля. Вие сте чували за Румен Николов, нали, заплашваше им мене за затвор, те ги прати в затвора и така нататък. Но той ми каза на мене, когато го попитах, добре де, вие какво имате против това ние да се молиме за болни човеци? Имате ли нещо против? А той ми отговори, ние нямаме нищо против да се молите за болни. Стига болните да оздравяват. Това са негови думи. Ние нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Но вашите братя са поискали от комитета по вероизповеданието да ви забраним събранията за изцеление на болни и ние го правиме, защото сме власт, ние трябва да ви забраним събранията. И сега моля тия братя, дето са поискали от комитета да забранат нашите събрания, къде ще се денат съдния ден? Бог ще изправи един полицай, който цял живот е воювал против църквата и ще им каже, този човек каза, немам нищо против да се молят за болни, стига болните да оздравят. А вие, пастирите, сте против. Къде ще се събудят тия пастири? Които са против това да се молиме за болни? Разбрахте ли ме какво ви говоря? И ние викаме, ми нямаме грехи, ми ние си пиме на една страна, вършиме си и после, олеле, какво стана с нас? И мъже и жени, да подкрепим сина на Елизабет в молитвата му за нея. Тя има смъртоносна форма на рак. Елизабет. Но за сега изглежда, че отхвърля вярата в Бога, въпреки, че е възпитана като католичка. Аз не знам каква е тая католичка, като отхвърля вярата в Бога. Католик значи Вселенска църква, католическа значи Вселенска. Вселенската апостолска църква. Моля? И ортодокс и католик се означават Вселенски. Да, Вселенска. Ортодокс също значи Вселенска. Също значи Вселенска. Ортодокс значи Вселенска църква. Католик. Само че на тази латински също Вселенска църква. И ако си в тази Вселенска църква, как ще отвърнеш Бога? Ама тя може да е възпитана в такова училище, да речем, и да не вярва. Но сега ние ще се молиме, брате, но няма да стане и царението, ако тя не повярва. Ако не вярва, не става без вярва. Ето виждате, ние сме свидетели, Динчо е тук при вас, ще ви каже за тази. За баба му комунистка партийка. От всичко се отричам. Само да спрат тия болки. И Господ влезна в нейния дом и я изцели. От всичко се отричам. А дядо му, ето дядо му, кръв негово. Дядо, видай какво стана със следа благ. Вие знаете моето становище от нощото верю. И брам вратата и си затвори. И си отиде. Не става без вяра. Исус го казва, не аз. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Не може. А изцелението става чрез вяра. Изцелението става чрез вяра. Когато човека повярва, Господ действа чрез тая вяра и изцелява болни. А ние ще се молиме да Господ да й предаде вяра, да й открие. Ама ви сега, тук е писано, но изглежда. Кой го е писал това? Сина му ли? Сина й. Нема да изглежда, бе. Или вярва, или не вярва. Не може да изглежда, че вярва и изглежда, че не вярва. Изглежда, че вярва, изглежда, че не вярва. Или човека вярва, или не вярва. Човеците казват, има някаква сила. Много сили има. Най-различни сили има.
Има дяволски сили, има ангелски сили, има такива природни сили, има най-различни сили има във Вселената. Ама има неква сила, има, разбира се. Ама има ли Бог, бе, братко? Има ли Бог? Бог има. Вярваш ли, че има Бог? А ние ще се молиме, но пак ви казвам, даже... Кой го пише това? Кой дава бележката? Кой дава бележката? Еми ще върне бележката и ще се уточни това, защото може да направим... Уточняваш се с него, обади му се по телефона и кажи, майка ти вярва ли Бога? Директно. Ами, да служа тогава това, което знам. Съм е отишъл при нея, да я посетя, тъй като тя да. Е болна. И ти е предложил да е супер свещеник да я изповяда и да я причасти, обаче тя бурно отказала. Това най-добрято означава, че отхвърля вярата. Ема тя отказва, ние се молиме. И тогава какво се получава? Вижте, брате, щом не вярвам, не трябва да се молим. Ние се молихме, бяхме в Емил Марков. Емил Марков. Това събрани и донесе една сестра, която е вярваща, донесе един платник за наводеничаров брата на този, който беше кандидат за президент на времето. Той, Румен Воденичаров. Вярва в онкологията, беше болен. И аз питам тази сестра, викам, вярва ли? Ами той представи така, иначе тя някакви представи като че ли вярва. Ние си молихме, помазахме потника, другата само да го погребе. Разбирате ли какво става? За осъдление става. Ние се молиме, Бог праща ангела си при болния и го намира там, че той декларира, че не вярва. И какво ще случи? Смърт. Смърт. Разберете го това. Аз разбирам любовта ви към роднините, към близките, че ние искаме да им помогнем. И аз искам на такива, ама повярвай. Ето, вие знаете, Бойка я нема тук, баща й. Тя го насилваше да повярва, да се помолим над него потник, да се изповяда по мирния договор. И той на крайна сметка се съгласи и изповяда. И преди да издъхне и казал, Бойче, аз не го вярвам, но заради теб го направих. И умира. Какво да правим? Немам нищо против баща й. Нали? Немам нищо против тия човеци. Но разберете, има законно положение. Исус е милостив. Той е безкрайна милост. Но той, Исус го каза, който не повярва е вече осъден. Който не повярва е осъден. Ама той е много добър. Ама нищо, че е добър. Нищо, може да е много добър. Който не повярва, прави Бога лъжец и не се получава. Не се получава. Брати и сестри, да се помолиме за сестра Цонка от Костенец. На Великден е получила криза и сега е във първа градска болница. В понеделник ще й правят коронарография на сърцето. Бог да покаже милост. Милост, Господи. Да се помолим за моя съпруг Майкъл за физическо изцеление в Валя. Бях наркоман и сега имам проблем с паметта. Нека Бог ми помогне, за да мога да запомням стихове от словото Ганчо. Да се помолиме за моя съпруг Петко. Има рак на главата, стразлатка. Благодаря на Бога за промяната на моя съпруг Щерян, но да се помолиме да желание да започне работа. Миналия път от 20 години не работи, нали? Да се помолим за работа, брат Георги. Моят син Йордан ме бие, когато не му дам пари. Да се помолим за покаяние, Пепа.
Ами така си го научила, сестро. Даваш му пари, като не даваш, почва да бие. И ставаш лоша. Да се помолим за покаяние на моя дом и майка, Ана. Да се помолиме за покаяние на моя дом и род, Станислав. Да се помолиме и за сестра Ана от Паркинсон, на Роберт. Майка му, вие знаете, Роберт беше болен от цироза на черния дроб. Обаче повярва момчето и Господ го изцери и го върна на работа. Майка му е по-добре, но казва, че не може да издържи на цялата служба. Вика, тежко ми е цялата служба да изкарам. Ма викам, нищо, ела, па ще се помолиме, па ти си отидеш. Но ние ще се молиме за нея и за нея. И сега има още бележки, сега ще ги прочетеме. Тук некои оставил една дрешка, да е по-наблизо. Това си е за мене. Брати и сестри, призована съм на съдебно дело от моя брат в Благоевград. Моя Господ, моля Господ за волята му да бъде благословено неговото име. Амин. И не е редно братя и сестри да си съдат, ама какво да правим? Ето ми. Брате и сестри, нека да се помоли за моята майка Виолета от Кюстендил. Бог да покаже милост към нея и да я изцери съвършено, защото от доста време не се чувства добре и днес ми се обади, че няма сила. Господ да я изцери, амин. Да се помолиме и за съпруга ми, Бог да го докосне сърцето му и да се покае, амин. Брати и сестри, да се молим за Петър, да му премахне страха, да изкара изпитите. И за сестра Мена ли е, Мепа ли е, не мога как. Болна е, Бог да я Мела. За какво сте го написали? Мела. Имейл. Да. Добре. Ама така е писано тук, мейл. Бог да я премахне болката, защото Калинка е за Цецко, Калинка и Веско. Благодаря на Бога и на всички. Амин. Милост за Имела, за Сарка. Брати и сестри, да подкрепим в молитва сестра Росица, Йонка и Ангел. Бог да им даде здраве и сили. Аз съм ги записал, Ангел не съм го писал. Господи, заради Исуса Твоя Син, те моля, освободи от дяволското влияние Кристина. Помилвай във сил съпруга ми. Амин. Моят внук Иван, който не е в България, днес има рожден ден. Бог да го благослови. Амин. Да му подари живот, здраве и успех. Амин. Жив и здрав Иван. Благодаря ти, Господи, за Твоята безгранична бащинска любов, за всички церения, за милостите Ти, за дълготърпението Ти си, за благости Ти, за милосърдието Ти и за всички Твои благословения. Слава, слава Тебе! Алилуя, алилуя, алилуя! Ваша сестра в Господа. Амин.
Брати и сестри, нека се помолиме. За работа на снахата и сина ми, Бог да промисли ваша сестра. Да се помолиме за пълно изцеление на сестра Антоанета, сестра Розалия. Съвършено покаяние, съвършено изцеление на мен, на цялото ми семейство и на целия ми род. Амин. Сърце чисто сътвори в мене, Господи. Амин. Дай ми победа. Амин. Ваша сестра в Господа. Амин. Ако има некои да прослави Бога, или такива, които да предложат други нужди, имате думата. Кажи, брат Димитър, очите? Да. Да се молим за очите на брат Димитър. Господ, сестра. Искам да благодаря на вас. Много че ми помага. Тази вчера е много голяма и вече години са ми много се преобуди. И се плъзва и така падна и самата не може да че се включи. Само се хвана за приглава една скрица и подежава. Това, че до крайно съм добита. Не трябва се на нашия Господ. Това се е получено. Бойка. Искам да благодаря на Бога за пламена, за това момиче, за което се молих от тук няколко пъти. Тя издържа много тежка, много агресивна химиотерапия. В момента е извън болницата, но на 13 май отново ще постъпи за нов курс химиотерапия, преди да кара тези, как се казват, стволови клетки, да. Преди да стволови клетки, Бог да я запази здрава, защото в момента е много уязвима от постуда, от всякакви видове атаки. Бог да се сне, да прави сестричката, която започна работа, за да могат да се издържат вече. Те са студентки, живеят в общежитие. И слава Бога за тези деца. И да се помолим за моята племенница, която днес има рожден ден, данчето. Бог да покаже милост към нея, да я види между нас. Амин. И да успокои по начин, за който само той може. Той се радва, да изпрати съпруг. Тя също си мечтае за дом, за семейство, за деца. Бог да успокои. Ами права си, да я видим тук има Евгений по църквите, съпруга няма да го заведе Господ дома, да ходи на църква, ако иска вярваш съпруг, в църквата се намира, не се намира. Тя ходи на православна църква, ходи. Ами хубаво и на православна църква да се приобщи там с хората, има хорове, има младежки екскурзии. Православните църкви също правят, католиците правят младежки екскурзии да се опознават. А ние се молим, Бог да провисти. Любослав, кажи. Да, искам да се помолим за Любослав, че да го допусне Господ, да го изцели. Така искам просто сам да дойде тук и да го благодари Господ. А искам и още да помолим, така мен ме помоли, аз ходя, нали той живее в Общо, и там като ходи, сигурно много знаем жени там, хората, де има една баба продава, а тя много лошо ходи, продава там, нещо душите направи, нещо бъде там. И ме помолила, вика, моля ти, помоли брат Петър. Вика, чула съм, че Бог го чува и той ми помогне. Значи преди 5 години дъщеря е заминала за Гърция като учител. След малко заминала внучка и дъщеря да се уча там. И вече минало 5 години и нищо не се знае. Живи ли, умряли ли, в затвора ли. Значи вика, тя не може да се качи на рейс нещо, да ходи. Кой не се молила, вика. Молила там едни работата в Гърция, снимка давала нищо.
до полиция, до не знам какво. Викам, кажа на квартална и там нещо да. Ама вика и квартална, молила, обещавала се, като му ни да обикаля, да не ме видя. Вика, кажи да се помолят, как живи да се помоли. Бог да ми да се помолим за тия душички. Представете си, това са вашето дъщеревнище. А тя вика, мога никъде съм иска да отидем. Тя вярва, че там имам лучи, не знам никъде ходила. Но вика, чула за брат Петър, молите се него. Абе, брат Петър не е Господ да е брат Петър. Тя казва, знам, че той не е той. Ама вика, Бог го чува, така съм чула. Абе, ще се молим тук, църквата чува Господ. Църквата чува. Представяме тая нужда пред Бога. Господи, тая дъщеря и тая внучка са зарезали майка си и баба си. Не, дали са я зарезали или дали са заминали за некъде. Да се даде отговор. Къде са, какво правят? Еми, дали са зарезали, Димче, че ти каже за Красимира там на... И дъщеря и внучката и тук в София не я зарезали там да мре горе на планината. Ама какво да, не мога да ги съдим, не е наша работа. Е, Ана ще ти каже там. После вика, като почина се разтърчайка за наследството. А обаче това е, човече са това. Но ще се молим и за тая душичка. Да чуе дъщеря си, да чуе майя това внучето си, ако са живи. Разбира се, може и да са загинали, не знаем. Малко са загинали, да дойде вест. Тя да знае. Добре, друг. Да? Една наша колежка, Добромина се казва, вярваща е учителка, постои тежка гинекологична операция. Чакай, не чух последно. Ваша колежка вярваща? Колежка вярваща, казва се Добромира, предстои тежка гинекологична операция. Операция гинекологична. Господ да се смири. Ще се молим и за дрехите. Кажи, сестро. Искам, ако може да прочета едно стихотворение за слава на Божия, което Святия Дух е дал на... По-силно. Святия Дух е дал на... Да, това стихотворение, да. Едно стихотворение, ти може да прочети за слава. Прочети го, добре. Благодаря. 4 и 2. Ами ето га, ела тук пред амбона. Да може да се чува, да се запише. Аз бях на процеса на твоята душа, до тебе седях, ръката държах ти. Аз бях на процес в небесни места, пред Бога на съд, сама там стоя ти. Аз бях на процеса на твоята душа, оплашена беше, няма да крия. Толкова малко изглеждаше тя, протегнах ръка, сълза да изтрия, но ти се оплаши, не ме ли позна? Аз бях на процеса на твоята душа. Обвинителят, ето го. Мрачен слуга, изглежда с омраза в погледа сив. И първи започна по заповед строга и със тон прекомерно невъздържан и див. По закон тя е моя, вижте делата и не са ли от мен. Чуйте добре какво ще ви кажа, тази душа отдавна в мой плен. Душата ти скръбна беше за Майя, надеждата чезнеше миг по дирник. И ти се предаде, и ти се отчая, и аз безпокоен чух тихичък ви, че твоите грешки заляха те цяла, и в миг ти видя се непокорна и зла, греховете старите и дълго траяла, пред тебе видя ги и страх те обля. Това ли е от края, ти се попита, и без да вдигаш към Бога очи, усети как бързо животът отлита, как в ушите ти, кръвта ти бучи. И станах тогава, онзи с рогата, нервно изкряска там долу встрани. Тя ще е моя, наградах е богата, моя поглед като с меч горани. По закон тя е твоя, но ето го виж, на смъртта е осъден на кръста закон. И щом на него ти толкова сдържиш, виж го, прикован на Голгота с пирони. И виж как злото и греха и смъртта заедно с него силата губят. А щом тях ги няма и на тебе властта, изчезва тай бързо и не ще я събудят.
И виж тази душа там на Голгота. Моята кръв и за нея се ля, греховете, скръпта, всичко от нея тя, чиста пред нас е застанала тя. Аз бях на процеса на твоята душа, видяхте, изправи се в миг за свя. Познаме на кръста, видя ме в съда, твоята кръв и за мен се проля, извика ти и подаде ръка. Аз бях на процес на невинна душа. Слава на Бог. Друг, некой. Кажи, сестра, извинай, а ти одеви искаш да говориш нещо, ама се размина. Да се помолим за една моя приятелка, която има рак на гърдата. Рак на гърдата. Да. Преди 3 години и някаква малка бучка е била, сега вече е много голяма, от няколко време на химиотерапия, за да могат да ви намалят размерите и да я оперират. Ами ви сега поговори с твоята приятелка да коленичи, когато няма никой, в скришната стаичка, да изплаче пред Бога. Това сгреших, това. Сгреши, Господи, помилвай. А ние ще се молим. Ние ще се помолим. А тя иска и лично да дойде, така че да видя, че ще дойде тук. Да. И ми дай Боже всичко да бъде добре. Сонки, там как е по камарци? Добре ли сте? Ми... Слава Бога, брат и сестри, аз много рядко идвам. Но тъй като, както той задава въпроса, имам един племенник, който е с лекар, завършил... Хирург, за много добър хирург. Да, той е живял в брат Петър Велев, но самият той има нужда в момента някаква много сериозна операция на сърцето. Освен което с два байпаса и за малко лекарите са щяли да свършат непоправимото. И чакат някакъв кръвоизлив е получил, за да може да му се направи тази операция. Нека да го имаме в молитва. Слави се казва. Той вярва в Бога, че те словото приема Господ и Бог да извърши чудото. Амин. За да се спаси и целият дом, целият наш род, защото той е верен на обещанията. Повярвайте, ще се спаси и целият дом. Спасява целият род. Аз така се моля Бог да не взима нито един от нас, докато не познаят Господа и да не го приемат за свой личен спасител. Вярвам, че Бог ще се намеси, той си има план за това нещо и ще се прослави името му. Амин. А друга нужда, която искам да представя, това е за едни наши близки приятели, които са в Канада, семейство. Брат Иван и Рода, се казва тя. Род. И двамата са, имат това заболяване страшно. Той е рак на панкреаса и тя в тялото. Молят се с наши близки приятели, които са също там, събират, съобщуват. Нека да покаже милост наистина. Аз вярвам в това, че и с тях Господ ще направи чудо. Амин. Нека Бог да отговори на всички нужди, които се представиха сега. И тези, които имат наистина силна вяра, Бог да покаже милост. Амин. А тези, които нямат и се съмняват, Бог да излее върху тях тази милост и да го познаят истински. Защото няма друг път, няма среден път. Благодаря на Бога за това. Маре. Искам да представя нужда за българските деца и младежи да се обърнат към Бога. Амин. Каяте да променят начина си на мислене, на поведение и въобще и бъдещето на България. Това е бъдещето на България, така е. Амин. Искам да предложа нуждата за сестра Виолета, сестра Сабрия и сестра Асян, те са болни от рак. Добре, амин. И за дъщеря ми ключ. Дъщеря, добре. Друг? Ами да се изправим. Слава Тебе, Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност. Много са проблемите на Твой народ. Болен народ, Господи. Измъчен народ, Господи. Молиме Те, Боже, виждаш болниците пълни в България, затворите пълни в България. Господи,
Смили се за народа ни. Смили се за българския народ, Господи. Ето и сестрата предлага за децата и младежите на България, бъдещето на България. Къде ги водат ти антихристи и ги отклоняват от теб? Господи, молиме те, виж ло страданието на българския народ и ела и го избави. Смили се за този народ, Господи. Молиме те, Боже. И църквите са пълни с болни хора, или пък наши роднини са болни. И то тежки заболявания. Тумори, раци, панкреаси. Молиме те за това семейство, което е в изключително тежко състояние. Смили се за тях и помилвай ги, те уповават на Тебе. Господи, Ти знаеш всеки един от тези, които прочетах тук на това място, преди да дойдат тези бележки, Ти ги знаеш. Ти знаеш имената им, Ти знаеш живота им, Господи. Придай им вяра, помогни им, Господи, да се доближат по-близко до Тебе. Господи, смили се и за този младеж Стефан, който казва, моля се, но не го чувствам близко до себе си, Господ. Помогни, Господи, да те чувстваме близко до себе си, защото е писано, че в Тебе ние дишаме, живееме и съществуваме. Милост, Господи, прости ни, защото сме се отклонили един наляво, друг надясно. Отклонили сме се от Словото Ти. Намалили сме молитвата. Занемарили сме събиранията си. Господи, прости ни. А Ти ни чакаш на всяко събрание. Чакаш да ни видиш. И ето тази майчица. Чака дъщеря си, чака внучката си да се обадят, а никаква без от тях. Но Ти всичко виждаш и всичко знаеш. Затова Те молиме, Господи, ако са живи, да дойде вест от тях до майка им. Дори и да са преминали, пак да дойде вест да е наясно. Господи, смили се за тая душица. Помилвай тежко болните. Милост, Господи, за Йосиф в Израел. Има малко подобрение. Неговата майка вика към Тебе, сестра му денем и нощем се моли. И ето тя желая да се направи нещо, да се помолиме на негова дреха, да бъде изпратена там и помазанието да придружава тази дреха и той да бъде възстановен. Укрепи неговата вяра. Молиме Те и за тази майка, която е католичка, но се чудят дали вярва, дали не вярва. Може би е отчаяна. Молиме Те за Георги, бащата на Елия. И в него има колебание дали да дойде, дали да се молиме, какво да правиме. Господи, предай му вяра. Предай им вяра на тия тежко болни хора, които са болни и получили инфаркт, инсулт, болни сърца, болни кости, болни стави. Молиме Те, Господи, за Антония от Кюстендил, прикована на легло. За Антоанета, която не може да ходи, докосни се до краката й. Молиме Те за Йорданка, снахата тук на брат Иван. Боже, развържи от този демон, който я кара да хапе ръцете си. Смили се за техния дом. Господи, много млади хора имат депресирани и ние Те молиме за тия депресирани хора. Развържи ги, освободи ги от демоните и бесовете и да настане мир в душите им. Молиме Те за Любослав, молиме Те за Любомила, молиме Те и за други болни, които имат проблеми, за Димитър. Мир дай в душата му. Молиме Те и за брат Димитър, за очите му, изцери очите му. Господи, възстанови зрението му. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Молиме Те за Имела, за Сарка, за Елеонора, помилвай ги. Господи, молиме Те за тия момичета, които са
с малката нора и са с ниско желязо, много малко съдържание и ниско съдържание на хемоглобин. Помогни, Господи, и на лекарите. Ако има наследствена обремененост, Господи, покри ги. Ако има увреждане поради радиация или друга причина, ти си мощен да възстановиш и да възкресиш, защото възкресяваш мъртви. Възкреси тия три или четири момичета, които са с такива проблеми, и да се възстанови нормалния хемоглобин в кръвта им и нормално желязо. Господи, смили се за тях, слава Тебе. Молиме Те за тия момичета, Евгения и Петя, които са с анорекция и не могат да ядат и са станали на клечки, на кожа и кости. Върни ги в живота, Господи, освободи го това демон на анорекцията. Смили се за тия хора. Господи, молиме Те за Тошка. Не знам дали направих операция на главата, но ти си мощен да изгориш тумора в главата на Тошка, заедно с разсейките, и да я върнеш от смърт в живот. Чуй молитвите на дъщерите й. Чуй молитвите и на съпруга й. Чуй молитвите на църквата. Господи, върни Тошка от смърт в живот. Изцери я и помилвай я. Молиме Те за сестра Кънка, Къна, която се е спънала и е натрошила глезена си. Господи, операцията да бъде сполучлива, да бъдат наместени всички костички, за да може да ходи и да се самообслужва. Господи, смили се за този дом. Моля Те, доведи до спасително покаяние съпруга й. Заедно ходехме на църква години наред и той се увлече от това махало. Развържи го и покажи му кой стои зад махалото, Господи. Стресни го, за да не страда и жена му, и децата му. Господи, помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за нашите роднини по плът. Изцери ги. Развържи ги. Моля Те, Господи, развързвай. Прибавай към спасяващите се всички наши близки роднини. Молиме Те за жените в България, Господи, ето аз вярвам, че това е предупреждение, и то много сериозно, защото виждаме колко много жени са болни и страдат. Молиме Те за спасително искрено покаяние на тия наши сестри. Подари им спасително покаяние. Говори им директно в сън, в нощно видение. Всички сънища, откровения, видения, обстоятелства са Твои. Господи, води ги към спасително покаяние. Да не гори нито една от тях в ада. Молиме Те за Теодора. Господи, помогни да бъде освободен от цигари, от други пороци, ако върши. Моля Те да не погине душата й. Майка й беше кротичка и аз имах видение за нея, че дрехата й беше брилянтно бяла, а нейният син се обърква с тези източни религии. Ходи там на тия камъчета да го лекуват. А все по-зле става и все по-зле и дъщеря й, Господи, ако ходи там, където не трябва да ходят Твоите чада. Стресни я, събуди я. Господи, помилвай ги. Сине Давидо, смили се за нашите брати и сестри, които са пръснати по лицето на целия свят. Милост за дома на Никола и за неговия дом, милост за неговата братовчетка. Господи, помилвай ги, разреши проблема им. Милост за Николай в Сингапур и целия му дом. За Кръстьо в Германия, Господи, ако се отклонява наляво и надясно и той се обърка с този десятък, помогни му да се утвърди във вярата. Милост, Господи, за нашите брати и сестри, които са в Канада, в Штатите, в ЮАР, където и да са по лицето на целия свят, бъди с тях и помагай им, пази ги. Господи, смили се на Твоите люде. Милост за болните и страдащите по болниците, пълни са болниците в България. Господи, смили се за народа ни, имаме и национални грехове. И ние Те молиме да покриеш всичко с Твоята кръв. Господи, смили се,
Ето на Възкресение Христово през нощта София беше пълна с млади хора. Църквите беха претъпкани и пълни, но те ходиха насам натам. Господи, като стадо без пастири, моля те да вложи сърцата им жажда за Божието Слово. Жажда за покаяние. Моля те, облечи във власт и сила свещеници и пастири да го борят на този народ. А полицаите ги разкри, изобличи и отстрани от църквата. Дай им друга по-богата, по-платена работа да не пречат на благовестието. Които пречат, отстрани ги от синода и от църквите, отстрани ги от амвоните. Господи, помилвай ни и смили се за нас. Милост за народа ни, милост за близките и роднините ни. Молиме ти за Любослав, Господи, това момче. Помогни му да се стресне, да се опомни. Помогни му и вразуми го, Господи, да дойде на себе си и да зарадва роднините и близките си. Слава Тебе! Молиме Те, Душе Святи, всемогъщи, животворящи душе, в името на нашия Господ и Спасител, възкръсналия вечно живият Божи Син, чрез силата на възкресението в Неговото име Те молиме, ела между нас, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и очиствай онова, което не ти угодно. Утешавай, утешителю, насърчавай, изобличавай, поправяй и изцерявай този народ. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Ти, Душе Святи, в името на Исус, изцерявай, премахвай главоболия, изцери цветелина от синузита, ако има и други синузит болни, изцери ги, изцерявай уши, изцерявай ушите на хората, които имат проблеми с зрението, изцерявай очите им, брат Димитър, изцери очите му, премахвай главоболия, мигрени, премахвай болки в гърлото, изцерявай трахеи, бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай гастрити, изцерявай колити, изцерявай болни сърца, изцерявай, Господи, бъбреци, изцерявай генитали. Ето има толкова много сестри с туморни образования на гениталите, на гърдите. Стопявай туморните образования. Стопи ги и премахни ги от телата им. Господи, слава Тебе! Молиме Те, изцерявай кости, изцерявай стами, премахвай болки в краката на Димчо, на сестра Здравка, на Неджибе. Изцери краката им. Изцери краката и на други човеци, които имат болки в краката. Изцери ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Марин от Варна. Изцери краката му от тази коварна и страшна болест на кожата му и на костите му. Господи, изцери го. Ето, може би 2 години вече го държиш на легло. Изцери го, Господи. И прослави се в живота на Марин. Слава да бъде на името Ти. Милост за Твой народ, Израил. Милост за Йосиф и неговия дом, за Хилда, за майка и за снахай. Боже, благослови ги, помилвай ги, насочи ги в правия път на Негово. Предай му вяра, че си мощен и силен да го изцериш. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Милост, Господи, за нашите управници, вразумявай ги, да не говорят излишни приказки, но да действат. Ние отново и отново Те молиме, издигни млади инициативни мъже и жени,
които да се захванат с бизнес в България, да се отворят работни места, да се засеят и засадят всичките ниви на България. Ти си ни дал прекрасна родина, която дава изобилни плодове, но си заповядал земята да се обработва и да се пази. Господи, благослови ония, които обработват земята, им давай сили и здраве. Халилуя! Давай на време дъжд и опази България от наводнения, опази от земетресения и от други бедствия ни опази, Господи. Халилуя! Опази България от външни врагове. Опази България от вътрешни врагове. Господи, помилвай ни. Молиме те за мир в Сирия. Избиват се там християни. Ние те молиме, защити твоите агънца, Господи. Милост за християните в Африка. Защити твоите агънца и твоите овци в Африка. Господи, помилвай. Сине Давидос, мили се за Твоя народ. Слава Тебе! Благодариме Ти, не допускай Русия и Украина да се взриви война и да се избиват братя и да се пролива кръв. Господи, ето Ти предупреждаваш, не мърсете земята с кръв, защото с нищо друго не се измива, освен с нова кръв. И затова ние те молиме, вразуми ги ти, управници. Господи, вразуми ги и освободи ги от амбицията и гордостта. Сина Давидо, смили се. Смили се за свещеници, смили се за пастири, за дякони, за служители. Сила им дава и с пълна дързост да проповядват Евангелието и да не се плашат от полицаите. Господи, дай им с пълна дързост да проповядват Евангелието. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, Свята Тройце. Молиме Ти, смили се за нас, помилвай ни. Ето тези бележки, които прочетох, издигам ги, Господи, пред Твоето лице, всички имена. Молиме Те, едно по едно разгледай ги и заповядай на Твоите ангели да извършат волята Ти в техния живот, защото знаеме, че Твоята воля е блага. Молиме Те за Радослав. Боже, развържи го от демона на алкохола. Мир дай в душата му, Господи, спаси живота му, спаси здравето му, изцери черния дроб. Слава Тебе, благодариме Ти. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молиме Те за Валери, който в момента пътува за Германия. Бъди с него, устрой пътят му. Твоите ангели да го пазят и посрещни го там в Германия. Господи, молиме Те за Таня и нейните синове. Сине Давидо, укрепи здравето и силите им. И дай мир на Стоян да не се притеснява от нищо. Господи, помилвай ни. И молиме Те, Господи, за това изстрадало семейство на сестра Розалия. Развържи Кристина, освободи от това дявол, който я разиграва. Мир дай в този дом. Твоя мир да влезне в този дом. Това изстрадало семейство, Господи, зарадвай го. Подари покаяние и на Васил. Сине Давидо, смили се за нас, слава Тебе, молиме Те и за брат Васко, за баща му, за брат му, за сестра му, за майка му, Господи, там където са в Германия, в Англия, Ти бъди с тях и пази ги. Молиме Те, Господи, бъди с всички наши сънародници по целия свят, помагай им, пази ги. Да не се отклоняват нито наляво, нито надясно, които са в Кипър. Господи, аз видях там над 300 души, наши сънародници, си изкарват прехраната, бъди с тях. Радвам се, че всички те са тръгнали пътя на вярата, като са видяли там, че и децата учат вероучение. Господи,
Молиме ти тие наши управници, като ходят по Европа, да видят, да разберат откъде идва добродетелта, че идва от там, от Твоето Слово и от Твоят Дух и от Твоята сила, защото Ти даваш сила за промяна. Молиме Те, помогни ни да се променяме, да бъдем по-внимателни, да не се дразниме, да не се нервираме и опази ни да не се надига това наше аз. Господи, пази ни да се смиряваме, както Твоите слуги са се смирявани и са имали общение с Теб. Господи, всички ние заедно желаеме сега да Ти се помолиме, Отче Святи, и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето редствие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свято и Дева Мария и стана човек и е раснат за нас при Понтия Пилата и страда и е погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да следва живи и мъртви, и царството му лице има край, и Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца и Слова, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Здравейте. Отче Святи и Праведни, благодарим Ти така, че имаме достъп до Твоя благодатен престол чрез Твоят възлюбен Син, нашия Господ Исус Христос. И Ти молим, Отче Благодаря, да бъдеш милостив към тези дрехи, представляват техни тела. Те са отбрати. Ние не знаем причината, но пред Тебе е всичко. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да живява и да не е съгрешава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син понесе на Голготският кръст греховете на всеки един човек. Но ни казваш, че в неговите рани Той понесе нашите болести, нашите немощи.
И ти казваш, чрез Словото в неговите рани, ние се изцелихме. Благодарим това, че благодаря. Но сега ти се молиш за тези люди, да действаш в сърцата им чрез Светлия Дух, да възбудиш вяра в сърцата им, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И зато ти се молим, че благодаря, да действаш с Твоето Слово. Това Слово, което си създал световета, това Слово, което си създал и нас човеците, това Слово е мощно и действие. То е творческо. И ти казваш чрез псалмопевеца, изпращаш Словото си и Той ги изцирява. И ти се молим сега, че благи, да ще спратиш Твоето Слово върху тези люди. Амин. И те да бъдат съвършено изцелени. Амин. Духа милокави и болесни, които причинявате тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате умовете. Амин. Напускате духовете. Амин. Напускате техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Амин. И вие нямате нито отделни ни участия. Вън врагове доклади. Отивате там, където Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не обръщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Така, ако има видения, откровения, казвайте. Да. Бяло и си. Бяло си му се задава на Бълко Цимно. Е, петолъчката е символ на хуманизма. Хуманизма няма да спаси света. Това е една измама. Човека се издига като Бог. Така. За брат Иван и тази неговата съпруга, където са в... където се изчупила глезен. А, кън. Кън. Чу такъв, така мисъл да е. Време е да покаже истинска любов към жена си. Това, че от това каза. И аз имам тук един грях и трябва да го изповядам. Преди много години с него ходехме на църква заедно и той ми даде една книга «Основи на окултизма». И аз се помолих и казах: «Господи, да се докосвам ли до тая книга?» И Господ ми отговори: «Прочети я и я изгори». И аз я прочетах, за да имам представа какво представляват окултизма. Черни, бели магии, махалото, други глупости и така нататък. Но той дойде у нас и аз му казах: знаеш ли какво, молих се за тая книга да я, и Господ ми отговори да я прочета и да я изгоря. И той се развика: не я гори, тя е на много важен човек, на голем човек, ще стане голем скандал, моля ти се, дай ми книгата. И аз му я дадох. А трябваше да го изложа, да му кажа на село, е, и да я праща в печка. Моля? Абе как не трябва, а сега?
А тоя човек се научи с махало той да пита това в небето да го нападали. И това докара проклятие върху целия му дом. Докара проклятие, децата му почва да пищат, едното те пораснаха вече, оправиха се. Разбирате ли какво значи една книга? Къде си Бойке? Ето, другата, малката. Сгреших, защото не изгорих тая книга. Една книга. А тая книга носи отрова. И аз съм виновен сега. И аз изповядам, че се трябваше приятелство, неудобството. Неудобството, че ми е приятел, а пък той е вземал от някой голем човек. Какъв е този голем човек, че ме окултист? Не си виновен, защото моя жет... А, не съм виновен, аз сега не ме оправдавай. Виновен съм ти, не съм виновен. Господ ще каже, кой е виновен. Чакай. Ема въпросът е, че на Мишо книгата изгорихме, а на Иван книгата не му изгорихме. И... Добре, искаш още нещо? Когато започна молитвата за нас, тук, които сме и призва, Светия Дух в името на Господ Исус Христос, почувства благодат. Да, добре, имаше присъствие и сила. Панчо казва. Значи за бележките виждам един гълъб, който обаче бял гълъб с кафяви петна. Бележките има съмнение. В някои хора слагат бележките, но не са чиста вяра. Явно, нали, да турим една бележка там, па я стане, я не стане. Трябва да става с вяра. Пишете тая бележка и я слагате тук с вяра, че Господ я чува. Аз съм ви казал, че имах сън, че всичките тия бележки ги налепих на един тир. По карусерията, отпред, по вратите, е тия бележки. И тоя тир изведнъж се дигна и отлетя в небето. Огромен тир замина. Значи всичко това отива пред Бога. Ако обаче се съмнявате, казва апостол Яков, няма нищо да получите. Ако казва, бе, пусне на бележка за всеки случай, няма да стане. С вяра го прави. Добре, казвай. Така, за намалелите събрания и молитви, виждам един мъж мете с метла с дръжка. Ама никак не е хубаво това видение. Знаете метлата какво представлява? Некои хора ще се изметат. Така. За съпруга на сестра Кънка. Да. Този, който се занимава Иван. С махало. Значи виждам едно махало, което се движи, обаче това е махалото на стенен часовник. Така се движи напред-назад. Сигурно му се е преброено времето на едно. Часовника са времето, дните. За това, че са пълни болниците, чувам тъмнина, тъмнина. Еми, не веря. И за дрехите... Чакай малко, аз да... Чувам пак тази песен, аз имам чудна благодат. Аз имам чудна благодат. 62-а година. Бехме. Благодаря на Бога, че отново ме запази при един инцидент през седмицата с велосипеда. Благодаря му много и за семейството и за всичко, което прави животно. 62-а година. Бехме в Швеция. И там, в Гьотеборг, църквите беха претъпкани и отвънка, както е тук църквата, отвънка имаше народ. И имаше високоговорители и слушаха. На всяко нощно шкафче, на всяко нощно шкафче, в хотела имаше библии. Библии. И аз попитах нашия директор, ави шефе, какви сте книги, това за какви сте книги, защото е на шведски. Абе, остави ги тия шведи, бе, те са ненормални, бе, те вярват в Бога ви. Те са ненормални.
А имахме един дърводелец, бай Георги, с нас. И той му вика: шефе, не знам кои са ненормални, но аз видях една строга закономерност. Ние питахме, и аз питах, защото може би някои от вас знаят, Фанфана Костов, един футболист от Левски, беха ходили в Швеция и когато те са били там, някакъв мач са играли, по сградите имало бели знамена и те вика: тия предават ли се, какво става, кои са тия бели знамена? Ами казва, последния затворник, от затвора го пускат и в Швеция нема ни един затворник. Това е било там 60-те години. И ние ги питаме, ни сърби имаше, верно ли е това? Ма верно е, вики. Верно е, но какво правате? Осъдате, защото там съдат по бързата процедура, както и французите ни предупредиха, тук нема отлагане на дела. Хванате ти, че крадеш, в същия ден те съдат. Нема отлагане, нема. Веднага те съдат. И вика, осъдат ни там, примерно на един месец. Обаче затворите са, вика, като такива почивни станции. Меки, пухени, възглавници, органи, бели чершапи, телевизори. По това време нямаше телевизори. Тук там някой телевизор в 60-те години. И всеки ден идва един следовател с Библията и ни чете, че не трябва да лъжим, не трябва да крадем, че не трябва да бъдем такива, нали, да трябва да станем добри хора, да се интегрира там в това общество. И така изкарахме си затвора и си отидахме. Обаче след това пак попаднахме в затвора. Втори път. Отиваме там в затвора и те гледат паспортите и викат: ама вие сте идвали тук, нали? Ами да, идвахме преди няколко месеца. Еми свободни сте. Ма как така, бе? Ама свободни сте, бе. И като дойде време, вика, да си взимаме заплатите, нема заплати. Ма тук закона, вика, е такъв, като се те говорили и не си чул, тогава обръщат другата страна. За откраднат 10 лева плащат 1000 лева. Айди да крадеш. И ние, вика, сме дошли тук, ако ни да си купиме, а искат сега да им работим за лудови. И това го чухме и това бай Жорги вика на директора: шефе, аз забелязах, че тука и се интересувах, нали, и видях и чух, че тука църквите са пълни, но затворите и болниците празни. А у нас е обратно. У нас е обратно. Църквите празни, затворите и болниците пълни. Еми това е. Това е положение. Ако църквите се напълнат, болниците ще се изпразнят. Непълни, а препълнени. Дето ви. Добре. Има ли друг някой, някакво откровение по време на молитвите? Видение на майката за вестелята и муската. Кой? За вестелята и муската нещо да има. Да има за вестелята и муската нещо да има. Какво? Огърчено. Не, просто. Ама нали се молихме, бе? Да, има. Дали има някакво откровение за тая женица? Внучката и дъщерята, дето не се обаждат в Гърция. Еми няма, но пък имайте вяра, че Господ може да подейства. Една сестра дойде и каза, че нейната дъщеря, 14-15 годишна, е изчезнала и няма никаква вест няма. Ама ние бехме долу в дружба тогава. И ние се молихме и само една седмица след това майка й дойде и каза, дъщеря ми се прибра. Както се е вървела в младост 3 по тротуара, изведнъж до нея спира една черна кола, дърпат я, вкарват, запушват и устата и казват: мълчи. И след това, къде се я карали, не знаем, но след една седмица я връщат, какво е станало. И се и каза, и тя казала на майка си: майко, нищо не ми правиха, затвориха ме в един апартамент.
Обаче след това ме докараха тук и казаха: ако кажеш на некои кои сме били, какви сме били, те унищожим и тебе и целият ти дом. Затова не ме питайте. Затова не ме питайте. Вие знаете, че крадоха синове на Виктор Вирчев, сина му, го краднаха на други дъщерите и искат откуп. Знаят кои хора имат пари, имат милиони, откраднемо дъщерята и сина и вика: 1 милион и ви я даваме. Ама те знаят, че той има пари. Та, затова да се молиме, Господ действа. Също имаше един случай с сестра Янка, е тук на това живееше, на вагона, сестра Янка, нали? Помни. Иван Славков дал на сина му едно куфарче с пари. Да го занесе на еди кой си бизнесмен. И били на кошарите там, яли пили и сина ви се напили, забрал куфарчето до... куфарчето до крака на масата. И иде и плаче сестра Янка: моля ти се, че го гръмнат за едно куфарче, той не е виновен, моля ти се, молете се. И ние се молиме: Господи, куфарчето с пари да се намери и да се върне. Куфарчето с пари. Сестра Янка пристига и казва: слава на Бога! Какво бе, сестро? Сутринта се звъни рано в 4:30-5 часа. Звънна се, аз излизам вънка, няма никой, но куфарчето до вратата. Сина взимал куфарчето и го занесъл на адреса и така той дойде после тук да благодари. Помоли се да се молиме за него, да го освободи Бог от алкохола, защото ето алкохола какво може да направи. Нали? Така че куфарчето се е намерило. Не знам как е станало, какво е станало. Господ им е говорил, но Господ си знае работата как да стане. Нали? За едно куфарче с пари може да загинат. Добре, ние се молиме, но Господ е който върши делата и чудесата, и сега нека с внимание да чуем какво Господ ни е приготвил и чрез брат Димитър. Да отдадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Преди да започна, брат Димитър, тук ли е? Ето се молиме за очите му. Каква е болестта? Димитър, къде отиде? Излезнал е за малко. Каква е, знаеш ли? Нямам представа. Какво е болен, Димитър? Знаете ли? Намалено зрението. Намалено зрението. От какво? Не знае. Ами се прегледа, бе. Но вижте какво, ви не искате да се преглеждате. Прегледат се да се документира. За да видим след това, като настъпи промяна, да знаем, че е документирано и че е станало. Иначе какво? Аз бях болен, оздравях, ама откъде? От какво? Да. Кое? Ти си си смятал, че си бил болен. Сега, ако имате катаракта, не дайте чака. Оперирайте се. Това е нещо, което може да се оправи. Аз съм им операция на двете очи, ама си чета без очила. Защо? Кой ви страхува? Що се страхуват? Това е, което Бог открива и го дава. Обаче, ако не се преглеждате, може да имате глаукома и да останете сляпи за цял живот. Това око виждам само половината, защото имаше и глаукома. Смяташ, че е катаракта, ама то е глаукома. И затова трябва да се преглеждате, да се констатира какво е положението и как да се действа. Има неща, които лекарите не може да ги правят и ги представим пред Бога. И той си действа, и той е. Но въпросът е, че това, което ние може да отхвърлим, да отместим камък от гроба, ама другото не може да направим. Но това, което може да го направим, го правим. Христос не го отмести камък. Той може да се заповяда камъка да се отмести и ще да се отмести. Но той каза хората да го преместят, защото това може да го направят. Така че преценявайте нещата, това, което можем да си правим, ние да си го направим. Ние често пъти смятаме, че Господ е
слуга за всичко. Той може да направи всичко. И ще му представим и чакаме Господа. Чакаме Господа, когато ни се молим. И от това, което ние не може да го направим, и друг не може да го направи. Молим се, но тогава чакаме Господа. Чакай Господа, той ще действа. Аз имах тук възпален на краката. Молих се. Аз, ние като вижте, искаме бърже да стане. Добре, ме тогава Светия Дух каза, ама ти казваш на другите да чакат Господа, ти що не чакаш? И чакай Господа и то се оправи. Така че има неща, които Господ иска ние да си ги правим. Ние да си ги правим, защото той не е дал власт, да не е сила, дал ни всичко, което е на наше разположение, но не да бъдем мързеливи. Не да чакаме той да го направи, като ние можем да си го направим. Така че, брат Димитър, ако има катаракта, да вижте, операцията на катаракта трае 20 минути само. Няма шевове, няма стари трябва. Това е много лесно сега. Слага се с една спринцовка тук, 2 мм. Кара се принцовката, издърпва се старата леща, вмъква се в нова леща и готово. Трае всичко 20 минути. И следващия ден си готов. Аз правих, ма отиваш с увереност. Аз отивам да се оперирам и вика на кой? Аз отивам в болницата, оперирам, Господ внушава. Къде отивам? Света Ана. Сега викам, ще отида в четвъртък след обед. В четвъртък преди обед отивам, не познавам никой. Но Господ ръководи, аз влизам, лекарка Христова се казва и викам, виж какво, тя ме пригледа и вика, операция трябва да се направи веднага. Викам, виж какво е сега. Аз имам, викам, библейска група, но иде във вторник. Значи вторник не може да бъда. В сряда съм свободен, обаче в четвъртък пак имам група. Значи най-добре, викам, да бъда в петък. Не разбира се, вика, в петък ще направим операцията, в събота си отиваш, вика, готово. И така стана. А се оказа, че и тя вярваща и започна си разговора там. Значи Господ ръководи нещата, той ги направлява. Петък сутринта ме оперират 10:30, в събота ме изписват сутринта. Отива лекарка дежурна, вече отваря, вика, какво, какво виждаш? Викам, четвъртите, колко? 4, викам. Готово, вика, отивай си. Така че Бог ръководи всичко, но ние трябва да му се доверим. И сега като ни е дал нещо, документирайте всичко, за да може след това да дадем слава на Бога, ама да имаме основание, не да кажем, той се мисля, че е бил болен и затова пък вие се молите за всякакви болки, така че това си е ваша работа, няма никакви действия, които Бог върши. И сега ще ние продължим нашите размишления. Първото послание на апостол Тимотей, на апостол Павел към Тимотей, глава 2. И тъй увещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарение за всички човеци, за царе и за всички, които са високо поставени, за да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител, който иска да се спасят всичките човеци и да постигнат до познание на истината, защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус, който като своевременно свидетелство за това даде себе си откуп за всички, за което аз бях поставен вестител, апостол, истина казвам, не лъжа, учител на езичните в вярата и в истината. И тъй, искам мъжете да се молят на всяко място, като издигат ръце свети, а не гневни и препирливи, така жените да украсяват себе си със скромна премяна, със срамежливост и целомъдрие, не със плетена коса и злато или бисери или скъпи дрехи, а с добри дела, както прича на жени,
които са се посветили на благочестието. Жената да се учи мълчаливо, с пълно подчинение, а на жената не позволявам да получава нито да владее над мъжа, но нека бъде мълчалива, защото първо Адам бе създаден, а после Ева. И Адам не се излага, но жената се излага, та падна в престъпление, но пак тя ще се спаси чрез чадородението, ако пребъда във вяра, в любов и в святост с целомъдрие. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което си ни дава да се получаваме от Него. Благодарим Ти, Отче Благи, за всичко това, което Ти ни разкрива чрез Своето Слово, но ние Ти се молим да ръководиш нашите размишления чрез Святи Си Дух, да ни разкриваш Словото Си, да разбираме това, което ни казваш и да ни даваш мъдростта и силата на Духът Си да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И не желаем да вършим Твоята воля, Отче Благи, но сами не можем да направим нищо. И ни четем в Словото Си, Отче Благи, че Твоят възлюбен Син ни е казал, че ще изпрати Духът Си върху нас. И ние Ти благодарим, Господа Исусе, че Ти изпрати Духът Си в църквата Си и ние Ти се молим да изпълни всеки един от нас чрез Духът Си, да ни даваш мъдрост и силата на Твоя Дух, да вършим Твоята воля, да изпълняваме Твоето Слово. И Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа, която проявяваш към всеки един от нас. И ние Ти се молим, Отче Благи, да отговориш на желанията на сърцата ни, на купнежите на душите ни. Ние ожидаме за Твоето царство. Ние купнем Твоята църква да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, а всеки един от нас да бъде верен Твой свидетел. И затова ние се нуждаем от Твоята сила и от Твоето ръководство. И Ти се молим, Отче Благи, да разрешиш проблемите на светиите си, да дадеш сила на слабите, на немощните, да дадеш здраве на болните, да благословиш църквата си и да се прославиш чрез живота на всеки един от нас. Благодарим Ти за всичко. Слава на името Ти. Амин. Седнем. И първото нещо, което отправя апостол Павел към Тимотей, след като дава тези благословения и резултат от отговорите и действията на Бога в живота на Тимотей, той му дава наставление. Увещавам преди всичко. Това се отнася и за нас. Да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всички човеци. Намерих едно разяснение на този само първи стих в писанията на свети Йоан Касила, римлянин, който има едни писания относно Божието Слово и се спира специално в една негова беседа, девета, за молитвата. Това е в том 2 от Добролюбие, издадено от декадната година от Света гора. И той казва: молитва, умоляване на Бога за греховете ни, когато са стигнали до нашето време и до съкрушаване за извършваните тези грехове от самите нас, сегашни или минали, ние измолваме прощение за тях. Казва: моление, когато в молитвата принасяме или обещаваме нещо на Бога, като казваме: аз ще направя това или онова, само ме помилвай, Господи. Трето, прошение, когато
горещо възнасяме молитва за другите, за оние, които обичаме, или за мира на целия свят. И четвърто, благодарение, когато умът принася на Бога благодарност и славословие, като си спомня за миналите Божии благословения или вижда сегашните, или пък прозира какви блага е приготвил Бог в бъдеще на онези, които го обичат. Това е тълкование, което дава тук свети Йоан Касиян. И ми хареса на мен, искам да го споделите и с вас. Разглежда подробно такива, ни кажем, нали всичко е молитва. Но той разглежда тези изрази, които апостолът употребява, които са различни в гръцкият език. Моление, благодарение, молитва, прошение. И какво иска апостолът? За всички човеци. Тук пропадаме. Ние правим избор за съседи, за комшима, за някои близки, ама не за всичките. Тук апостолът казва за всички човеци. Избрява високопоставени, царе, ръководители. Защо? Искате да знаете Божията воля, нали? Какво казва тук апостолът? Това е добро и благоприятно пред Бога. Значи да се молим за всички човеци е добро и благоприятно пред Бога. Така че, когато не знаете какво да правите, е това правите. Това е благоприятно пред Бога и угодно на Него. Да се молим за всички човеци. Каква е целта? Защото Бог иска да се спасят всички човеци. Всички Бог иска да се спасят всички човеци. Който иска да се спасят всичките човеци и да дойдат до познаването на истината. Тук не може да кажем, а то не е определен, а он е определен за спасение. Всички човеци. Мен един път не амбицираха някои други, които поддържат това, че Бог определил едни за спасение, други за не за спасение. И следвах всички, чака една дума, която казва тук всички човеци, и през целия Нов Завет. Преминах навсякъде, където е употребено всички. И там не казва, че някои не са за спасение, други са за спасение. Казва всички. И когато някой иска да изказва, че има е го словото, ама това всички, които са определени, казва. Ми няма викам словото тук в нещо. Желаят да се спасят всички, че не всички се спасяват. Защо? Знаете ли обвинението, което Христос управи към крижците и фарисеите? Не искате да дойдете. Това е положението. Не искате да дойдете. Не искате. Бог иска да се спасите, но те не искат. Защо? Бог не им налага да се спасят. Той може да наложи на всички да се спасят. Но тогава не е доброволно. Любовта и светостта са спонтанен израз на моето сърце. Никой не може да ми наложи нищо. Това е положението. Аз мога, никой не може да ми наложи да бъда свят. Може да ме изключат, да ме затворят в едно нещо, в една килия, което да не мога да върша нещо, да не върша грях. Ама никой не може да контролира умът ми. Това е положението. Аз вътре мога да бъда затворен и моето въображение да си представя, да си мисля, да проклинам людите, да говоря лошо за тях, да изпращам ги, да мисля каквото е сферата, ама никой не може да ме ограничи в това нещо. И затова Бог иска доброволно. Който повярва, който иска, нека дойде. Който иска, нека дойде. Ако искаш, и това е, което молбата отправя един проказен. Записано още в първата глава на Евангелието от Марка. Дойде един проказен, коленичи пред него и му каза,
като се молеше: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Какъв беше отговора? Искам. Бъди очистен. Павел, искам. Но не е па само това. Евангелистът каза, а той се смири за него. Допря се до него. Това, което не може да прави човекът. Защото прокажене беше нечист и никой не трябва да го допира. Да. А той казва, се смили за него, допря се до него, казва, искам, бъде очистен. Значи, твой ред на мисли може да кажем, че Бог, че Исус Христос е умря за всички човеци, така казва Словото. Значи всички човеци са спасени, защото умря за греховете им. Но не всички се спасяват, защо ми не искат. Апостол Павел обяснява в посланието към римляните, 4 глава, че Бог Христос умря за греховете ни, възкръсна за оправданието, за кои ми са всички човеци. Но Божия дар и живот вечен в Христос Исус. Божия дар е живот вечен. Но той е дар. Не се налага. Той се подарява. Мога да ти направя каквото искам зло. Ти си потърпеш. Но не мога да ти направя никакво добро, ако ти не искаш. И това е положението. Мога да ти открадна 1000, колкото имаш, пред Бога, но 1 лев не мога да ти дам, ако ти не го искаш. Мога да го мъкна в джоба ти без да видиш, ама ти ще го изфърлиш. Защото не искаш. И точно това казва Христос. Не искате да дойдете. Може да ви спасе, ама вие не искате. И затова апостол Павел казва, Бог иска да се спасят всички човеци. И затова казва, молете се за всички човеци. За да дойдат до познаване на истината. Да познаят истината. Коя е истината? Исус Христос. Че Той умрял за греховете ни. Че Той умрял за всички човеци и Той иска да се спаси всички човеци. Това е същността. Истината е в един Бог. И Той каза, защо? Ето, обяснява се. Да познаят истина. Кво да познаят? Защото има само един Бог. Няма други. И като говорим, ние говорим за един Бог. Но Богът на Библията не е някакъв Бог, който ни си представяме или другите си представят. Богът на Библията няма нищо общо с моето виждане и твоето виждане за Бога. Богът на Библията открива сам себе си какъв е Той. И затова ни казваме, Библията е Божие откровение. Тук не казва, човече, Бог е такъв, Бог е такъв. Той казва, аз съм какво? Светлина. Аз съм. Той казва какво е, а не какво, какво аз мисля за него. И затова казва, има един Бог, няма други богове, но Богът на Библията. Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос. Няма друг Бог. Другите религии си имат твои богове, ама те си ги мислят. Аз се разговарях с едни и той беше, ама Алах, нали, той е Бог. Викам, Алах е Бог на Мохамед, не е Богът на Библията. Мохамед си представя, такъв е Бог. И той го описа. Но той няма нищо общо с Богът на Библията. Има един Бог. Творецът на всичко. И всичко зависи от него. И апостолът продължава. И един ходатай между Бога и човеците. Няма друг. Ходатай е човекът Исус. Какво даде името, когато архангел Гаврил съобщаваше на Дева Мария за раждането на Спасителя. Ще му наречеш името Емануил, което значи Бог с нас. И затова Христос е центърът на Вселената. Той е центърът на абсолютно всичко. Бог има представител между нас, Божият Син, Емануил. А ние имаме представител пред Бога. Човекът Исус, нашият ходатай, той е центърът. И апостол казва, има само един ходатай,
Няма никакви посредници други. Тук пропадат всички виждане, но той е светия, он е светия. Светите са свети, ангелите си са ангели, но ходатаят е Господ Исус Христос. Няма тук. Защото никой не може да застане пред Божият престол. Така казва Словото. Никой. Само Той. Той е ходатаят. Какво вижда тук брат Петър, прочете този стих, когато вижда дякон Стефан. Ето виждам какво небесата отворени и какво Божия Син, къде? Ние казахме си аз символ на неверите, казваме седи от дясно на Отца. А защо апостол дякон Филип, дякон Стефан го вижда стоящ? Мисли ли си това нещо? Нали, той седи пред дясно на Отца. Защо го вижда стояш? Пред Бога. Ходатаят. Стояш, ходатайства за мен, ходатайства за теб. Той е стояш. Но седеш, той е царът, който владее целия свят. Но тук дяконът го вижда стояш. Той ходатайства между Бога и човекът. И затова апостол казва, един Бог има. Но има един ходатай. Той е посредникът между мен, между теб и Бога. И като казва, а за това нещо Бог ме назначи, казва апостол Павел, да бъда учител, наставник на езиците. И сега започва да дава наставление, да учи какво трябва да правим. И какво казва? Мъжете какво да правят? На всяко място да се молят. Като издигват ръце, какви? Какви ръце трябва да бъдат? Без гняв. Без съмнение. Чисти. Искаш нещо, но, не, но трябва да бъде без придружено с твоя гняв или с твоето осъждение. А не гневни, припирливи, свети. Това е задължението на мъжете. Да се молят на всяко място. В книгата на пророк Малахи, в първа глава, 10-11 стих, пророкът ни казва какво иска Бог, как трябва да действаме. Това е последният пророк преди идването на Господ Исус Христос. И Малахия казва: дано някой от вас би затворил вратата на храма, за да не пали огън на олтара ми на празно. Аз не благоволя към вас, казва Господ на силите, нито ще приема принос от ръцете ви, защото от изгрева на слънцето до захождането му името ми ще бъде велико между народите и на всяко място ще се принася на името ми темен и чист принос, защото моето име ще бъде велико между народите на всяко място. Господ е присъствал всякъде, където се събрани двама или трима, на всяко място, то е там. Обаче, ръцете трябва да бъдат свет, не да вършат неща, които Бог не одобрява, не да начето сърце да бъде изпълнено с гняв и да сме припирали, и да сме се припирали с другите, или постоянно да се припираме, да доказваме нашата истина, нашето право, тогава няма да слуша. И затова много от нашите молитви не достигат до Бога. Има тая истина, защо молитвите не достигат до Бога. Уилям Шекспир в една трагедия говори за един от неговите
герой казва, молитвата се възнася нагоре, но достига до тавана. И се връща. Не отива нагоре. До тавана сам. И така много наши молитви стигат до тавана, но не отиват нагоре. Защо? Защото има малко гняв вътре, или малко неодобрение, или малко нечистота. Има една наша поговорка, че една лъжица мед разваля цяла каца. Една лъжица катран разваля цяла каса, каца с мед. Що? Повредено вече. Мед е хубав, и кай хубав, ама има катран вътре. Така и нашите молитви трябва да бъдат изчистени, да няма нищо несвято. Казва ръце святи, без гняв, без припирня. Това е, което ни учи апостолът. Той е назначен име за това. И това дава, веднага почва да дава наставление. И след като казва за мъжете, започва да дава наставление на жените. А жената казва скрома. Не специални примени, не украса, уплетени различни коси, вплетени вътре с разни украшения. Апостолът има предвид всички тези жени, които неговите съвремени са използвали злато, бисери, питали се в косите разни украшения, носили се разни украшения, а да бъдат какво? Добри дела. Като прилича на жени, посветили се на благочестието. Знаете ли какво е благочестие? Вяра със служение на Бога. Благочестие. Това е същността на думата, употребена в оригинала. Вяра със служение на Бога. Не само вяра, но и служение на Бога. И като жена, която е посветена да служи на Бога с вяра, тя няма време за други работи. Няма. Защото другите работи са посветени на празнота, на суета. А жена, която е посветена на Бога, тя се стреми да върши дела, които Бог одобрява. И когато вършиш дела, които Бог одобрява, няма да има време за други неща, които ще си поема, ангажират времето. Сега си спомних, ще го кажете. Той е един пример. Доналд Ритхил е в 19 век прочут проповедник в Англия, но той обичал да излиза на площадите, на улицата, да проповяда на открито. И една неделя след обяд отива в графство Екс и там да проповядва, но там имало една в това гасло леди Анна Ерксен, известна на цялото общество, на цялото гасло, с разкошни облекла, суета изпълва лейния живот, и тя дошла да чуе проповедникът, ама трябва да я забележа, тя не е обикновена жена, и взима една кола, те тогава тези каляски, обаче с няколко три чифта коне вървят, пристига се с гром и всички се обръщат да видят кой идва. Това била целта. Но Доналд спрял проповедта, в неговия ум минала една мисъл. Ето един рядък случай да послужиш на една жена, на една душа. И той спрял проповедта и се обърна, каза: ето иде леди Анна Ерксен, да я продадем на надаване. И аз казвам, виждам много желаещи, които простират ръцете и искат да имат леди Анна Ерксен. И той продължава: свете, какво даваш ти за нея? Той казва: аз давам всичко, което има в света. В мен ще носи разкошни облекла, ще изпълнява всички желания, ще бъдат изпълнени, ще придобива богатство и каквото пожелаят очите, ще си го има. И той казва: а какво даваш за мяна?
Имаш ли вечен живот? Това нещо, вика, няма в мене. И това е цената нека много малка. Какво ще спечели Лидия Ана Ериксен, ако спечели целият свят, а изгуби душата си? Няма да имаш. И след това проповедникът продължил. А ти, Сатано, какво даваш за нея? Аз давам нека власт. При мене ще бъде владетел. Ще управлява всичко, ще има подчинени люди и всички царства ще бъдат под нейната власт. А какво искаш? Нейната душа. Веднъж за минаги да стане моя. И Рид казва, тая цена е много голяма и ти няма да имаш, защото си лъжец, убиец. И ти искаш да убиеш Лилия Екшест. И след това се обърнала и казала, ти, Господи Исусе, какво даваш за нея? И казва, аз дадох не моя живот за нейните грехове. И ако ли не Ана Ериксен дойде при мен, ще има вечен живот. И където съм аз, там ще бъде и тя. Защото където е моят служител, където съм аз, казва, там ще бъде и моят служител. И след като пресключва това, той се обръва. Ти ще имаш Господа Исуса. И запита, леди Ана Ериксен, доволна ли си? И цялото събрание заправи дух. И след това леди Ана Ериксен отговорила, да. И светската жена изчезнала. Няма е вече в братството. Вече една скромно облечена жена посещава болни, помага на сиромаси. Няма вече плетени коси, скъпи дрехи. Жени, които са се посветили на благочестието. Това е, което съветва апостол Павел. Той е учител. Това ни учи словото. И той казва, жената не трябва да владее над мъже. Ни обикновено цитираме друго и жените казват, ама не е забранено да... Апостолът забранява да се говори, не само това. Забранява да не командваш вкъщи. Това е положението. Тук имаше преди години, брат Петър може да си спомня, брат, той постоянно идваше тук и ние точно там, в момента името не мога да си спомня, защото ни му казваме, не обръща внимание у дома. Жена, какво има нещо? Той словото казва, който не обича жена си или децата си повече от мене, не е достатъчно мен, словото казва така. Но една вечер, една събота, като той представя една нужда тук да се молиме, и знаете, един брат имаше видение тогава и казва, какво? Виждам, казва, един казан, отдолу огън, гори, но няма дамък, нямаше само пушек. И аз му казах, значи няма огън, само пушек, дим. Той не е само да говори се, а трябва да има огън. И още един случай има, това брат Петър може да се изпълня, пак той беше в Емил Марко бяхме в този, там. И една сестра представяше нуждата за дома. И знаете какво беше откровението? Един стол вика обърнат. И аз веднага запитах, кой командва у вас? Стол обърнат. Значи нещо не е вред. Ами аз викам, защо ти? Ами мъжа вика, не вярваш. Ами словото не казва, вярваш, не вярваш. Казва жената да се подчинява на мъжа. Повече нищо не казва. Не искаме да нагодим словото по нашите виждания. Няма да стане. Мен често пъти са ми казвали, ама аз имам мнение по този въпрос. И аз отговарям, и аз имам мнение по този въпрос. Ама Бог не се съобразява с моето мнение. Той се съобразява с словото си. А словото казва това. И тук апостолът подкрепя аргумента си. Защо не трябва да владее жената? Защото Божият е създаден. Първо. Всичко се създава с оглед постигането на Божията цел чрез мъжете. Това е положението. Може да не сме съгласни, има Господ така го прави. Що създава човекът,
а човекът трябва да владее, да управлява светът и да бъде сътрудник на Бога за създаване граждани на Божието царство. И за да може да се създават граждани, трябва му жена. И Бог създава и жената. За да продължава, мъжът и жената са видим израз на творческата воля на Бога, която ние виждаме, но това ние виждаме чрез Неговото, чрез творчеството, което Той е благословил, мъжът и жената. Но казва, затова казва, тя е като послаб със, казва, тя падна в изкушение, тя падна в... А не мъжът, тя. И Бог казва, първо е Адам, после жената. Първо жената пропадна, след това мъжът. И... Но Бог чрез своята благодат и силата почва своята работа за изкупване на човешкия род и ние го виждаме резултат, че ние големи грешници, Бог все пак ни е прибрал по себе си и ни е дал своето слово и ни учи чрез духът си. И казва, но тя трябва, тя ще се спаси, казва, защото тя има предназначение да ражда. Това не е то предназначение. И тя ще се спаси, но не само като ражда, казва. Какво казва, заключава апостолът. Но пак тя ще се спаси, ако пребъдва, значи не само ако ражда, ако пребъдва в вяра, в любов и в святост с цяло мъдрие. Значи, духовна чистота, това е святост и цяло мъдрие. Духовна чистота, телесна и духовна чистота и вяра, святост, любов, духовна чистота. Това казва апостолът. Мъжете трябва да правят това, жените трябва да бъдат такива, но така, както казва Словото. Не както ние си мислим мнение. Тук пропадат тези притязания на съвремени, като феминисти. Че жената трябва да бъде наравно с мъжа по права. Но Словото точно това прави. То не прави разлика. Няма разлика между мъжете и жените. Това е духовната същност на нещата в Словото. Но задълженията в семейството са съвсем различни. И всеки трябва да се спазва онова, което Бог определил Словото. Защото ако не го спазваме, ние сме противници пък на Бога. И тогава работите не върват и почваме да се чудим защо не става така. Еми защото ние не правим онова, което Бог иска. И точно това прави Бог чрез пророците. Аз говорих, вие не слушате. Това е говоренето, което Бог ни дава. Не чакайте нищо Бог да ви каже, те как ще правите. Той е говорил. Той е казал. Няма да добавя нещо повече към това, което е казал. Откровението е завършено чрез Господ Исус Христос. Чрез това няма откровение за бъдеще, какво ще бъде. Той е казал тук. И ако ние не го слушаме, казва Бог, аз говорих, вие не слушате, и вие ще говорите, аз няма да ви слушам. Затова не се трябва... Учудвайте, ама защо Бог не го слуша? Еми има нещо, което е в нас нередно. И когато ние изправим себе си за редност, т.е. точно изпълняване на режданите на Божието Слово, тогава Бог няма да говори, докато говори, аз ще отговарям. Бог почва да отговаря без, дори като се пролила мисълта в тебе, ти получаваш отговора. Бог да ни благослови. Амин. Въпрос? Може. Днеска е последната седмица на... Моле? Последната събота на месеца, брат Митре. Какво? Но на после отговори. Първи стих започва. Да. И тъй моля преди всичко да се правят просби, молитви и така. Какво означава преди всичко? Преди работа да почнем работа? Да се молим. Не, за какво да... То е за молитвата. Това е първият стих. Така де, ма какво си, какво да? Сами израз, преди всичко, значи. Какво продължава след това? Той обяснява защо преди всичко. Да се правят просби. Значи преди всичко... Молитви, молви. Преди всичко е молитвата. Преди да почнем работа, нали?
Ами като станеш сутринта, Господи, слава на името ти, да се, вери, да се весели земята, да се радва небето, Господ царува. И почваш да благодариш. Това трябва първото нещо сутринта, като се стъпи. Това е част от един псалом. И това е моя молитва. Всяка сутрин, щом се водя, да се радва земята, да се весели небето, Господ царува. И какво ще правя? Не да се молиш за себе си, а за другите. И тук знаеш ли какво сте прави? Изпълнява се Божието Слово. Какво казва Бог? С каквато мерка мериш, такава ти се мери. С такава ще ти се мери. Ти се молиш за другите, значи получаваш онова, което искаш от другите. Той си за тебе. И затова, искате ли да бъдете здрави? Молете се за болните. Молете се за здравето на другите. И каквото искаш на другите, Господ ще дава и на тебе. С каквато мерка мериш, такава ще ти се отмери. Бог да ни благослови. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И ти благодарим, Отче Влаки, че ти чрез Святия Дух ни разкриваш Словото си, разбираме тези истини. Но ние се нуждаем от Твоята сила, от Твоето ръководство и затова те се молим изпълвани с Духът си, ръководени, наставлявани, да растем в благодат и цена. Благодарим Ти за всичко. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата страна и в целия свят и сега и през вековете на вековете. Амин. Амин.